Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал. Абонирайте се сега, защото ще ви го кажа така или иначе да го направите накрая, но той ще бъде твърде далече. Днес на гости при мен е един човек, който съм споменавал толкова много пъти в предаванията ни до сега, че беше крайно време да дойде и той да си говорим заедно, да си разказваме истории. Нещо, което най-ми е любимо, когато сме били винаги заедно. Ние сме били на фестивал или турне, какво беше, водеше се Мези. Там разбрах за този човек колко много истории има и колко от тях, едно над 90% са с огромна усмивка разказвани и винаги някъде в тях има дълбока себеирония. Това винаги ме очаровало в него и по време на разговора ще ви разкажа някои истории, които ще видите той как се щупи с мен от тях, защото са смешни за него. Той човек съм го слушал от неговото начало, но не съм убеден, че това са първите песни негови, затова искам да разбера кои са. Той човек ми е дал надежда, че в крайна сметка, ако си честен и не са те разбрали, ти не носиш товар в душата си, защото носиш отговорност за това, какво си казал, а не те какво са разбрали. И го прави с такива топки. Даже съвсем наскоро го каза. Абе, аз освен яки рими имам и такива топки. И пичове, просто не знаете, аз лично съм ги виждал тия топки, как ги разнася по игрището, докато ритъм е тича и вика така... Верно е, пич. При мен е големия той, който може да си каже каквото си иска, без да го вълнува и ще ви кажа нещо. Те първо ще чуете какво ще каже. На гости ми е Спенс, дами и господа! Идиоти! С това на сутре очаквам да прочетем, че сме любовници. А заради топките? Ама нас ни боли дедове и двамата вратни. Е, със сигурност, да. Искам ти кажа много огромно благодаря ти за това, че дойде при мене. Аз извинявай, че не приех веднага покана. В смисъл, не откликнах веднага на поканата. Просто исках да съм в настроение като дойда, защото това е важно за едно гостуване. Ако вътре сме имаш някакви драми... Аз съм те виждал, когато не си бил в настроение. Виждал съм те и в настроение. Принципно е така, дори когато имаш участие и не си в настроение, не си длъжен това да се отрази на участието. Не си длъжен. Хората не са длъжни да споделят твоите лични драми, те са дошли да се забавляват и ти трябва да ги забавляваш. Ами, знаеш, както кажеш лични драми, аз това се чуда. При рапа много често личните драми влизат в текстовете, брат. Може да не са лични драми, имам предвид като семейен живот, но примерно ако аз се ядосам на некои, нещо ми е криво, примерно има полицията, това си ми е лична драма, аз също си меси ми пречи. Моята философия е, че ако имам някаква вътрешна енергия, която ме тормози, предпочитам да я извада навън и да тормози някакви други хора, отколкото мен. Да споделим тормоза. Между другото... Не, просто да го излея навън, който иска да се товари, защо трябва аз да го държа в себе си и аз да се товаря. Това не виждам никакъв смисъл. Получава ли си някакъв отзвук от това, примерно, когато да кажем, че имаш някакво такова натоварване към куките, защото това ми е много любопитно, понеже това... Не, ти... човек. Сега, какво натоварване? Куките си хора като всеки човек. Значи, представи си ти, ако облечеш една униформа и застанеш на улицата с палка и почнеш да ги спираш и всеки почне да ти се обяснява, ама аз тук, нали, за счупения мигач или не работиш, ти аз такова почвате ние разкази с неочакван края, ти сега какъв си? Ти си като всички останали, ти е ясно. Затова винаги с тях аз съм бил абсолютно честен и абсолютно директен, както винаги съм. Това е верно. И тогава най-голям шанс да те разберат, ако наистина имаш някаква драма или някакъв проблем и да ти влезат в положение. Да, брат. А добре де, а ти като всичките тия години използваш марихуаната в текстовете си и в началото за легализацията и куките не гледаха ли в началото? Кога в началото? Не. Не, значи могат да гледат сега от няколко години, откакто има и тестове за наркотици, но преди това дори да кажем някой да е употребява и да кара, те не могат по никакъв начин да могат да им правят тест за алкохол, могат, но по-скоро съм срещал шегите, нали, от сорта, ако трябва да направят някакъв реверанс, ти сега ние да направим реверанс, ти утре ще ни споменеш някоя парче, или примерно, знам ти парчето, шибано на патрулка мина. Да, е това и аз казвам, аз само с любов съм го казал това, господин полицай. С абсолютно уважение. Дори тениските, които забравих днес, те имат листо и много пъти ми се е случило да ги давам на полицай и им казвам, носете ги в извънработно време, да нямате проблем. Да не е отдолу по това. Представя си отдолу по това интересувате. Айде беги.
Даже един път ми се случи на Созопол, нали, един млад полицай ме спира и аз пак дам му една тениска с логото на Спенс Тиви, но той има... И му казвам, нали, внимавай като носи шефа да не ти се кари. Той, кое, аз съм шефа, е спокойно. И просто наистина, когато си откровен и искрен, отсреща го оценяват това нещо. А слушаш ли македонски рап, Евише, това ми е интересно. Слушам, дори смея да кажа, че имам много приятели и МС-та македонци. И за мен това е много глупаво. Политиците да създават една връжда между, между хората. Дори в Рап Витушевата, която заснехме три епизода, но един е от битмейкерите, понеже там искахме да представям и паралелно с MC-тата, които участват, да презентираме всяко предаване и по един битмейкер, ако може нещо да помогнем, някой да си хареса бит, да си окупи. Ние не искахме да сме посредници, въобще не ме интересува това нещо. И ползваме битовете в едно от предаванията на А10 копия. Интересното които... е, че след като понеже познавам много битмейкери в България, им казвам, дайте битове, за ние само ще ги използваме, след това са си пак твоя, ако някой си го хареса, даже така ще го... вземе. Да, в момента в който македонеца ми даде битове, на следващия ден 10 човека ми писаха, искаш ли битове, искаш ли битове, искаш ли битове. А преди това? Преди това безплатно не става, разбираш. За хората, които не знаят за какво говорим, в канала на Spence TV, тук е Рап Витушевата. Това беше един формат, в който отиваха в една вила, сядаха група... Ами да, това са ми хубавите 2 години, които живеех на една хижа на Витуша и бях избягал от хората и се чувствах много добре. Веднъж Spence ми се обажда, ама то сняг, батко, до гърдите. Spence звъни. Не, питай Дули. Питай Дули за тази хижа, защото... А сега ще кажа моето такова. Ето това е хижата. Тук се провеждаше този формат. Това е ресторанта на хижата, където си бях направил половин клас на стаята, виж, с черни завеси го бях разделил, с маси от ресторанта, 3 чина, образно казвам, направени, има 6 изхода за слушалки, всяко МС си идва с слушалките, включва си това в това. Да, между другото, аз искам да го продължа този формат, но в някакъв телевизионен вариант, защото Рап Витушевата се роди като продължение на батълите, от които не можех да изчиста простотиите. Тоест... По време на батълите. Да, по време на батълите стигнах до там, за което секта там, нали, ме дисва в неговото парче, че го оценявала главната редакторка на Блясък. Но аз стигнах... Ми, защо умрява рап, али, ля-ля-ля. Стигнах до там, че от журито, което в началото бяха 2 рапъри, исках да покана една красива жена, журналистка, завършила някаква филология. Която... Аз знам какво си искал. Не. Да ги е срам тия. Да, нали? Обаче нямаше ефект от това нещо. Срам няма, разбираш. И пак продължават с яшми и половите органи, яшми всичко, нали, да не говоря глупости. И според мен, каквато и жена и какъвто и журналист да застане там на място на журито, той е завършил филология, било то българска, славянска или някаква друга филология. И според мен неговото мнение на този журналист ще бъде много по-миродавно, отколкото пияните надраните в публиката, дето те гласуват, техния глас важи, но на рапъра също важи, който е един член на журито, но на журналистката гласа не важи, защото тя не може да им запомни имената, ами те са кръстили... Депресирания принц на мрака, не знам си защо. Аз съм за момчето и вече това било неуважително. И след като дори това не подейства на MC-тата да си сложат някаква сурдинка на устата, нещата прераснаха или се трансформираха Рап Витушевата, в която пускаме бит, задаваме тема и има 45 минути всеки да си измисля нещо, смислено, дори и нецензурните думи са черни точки после преоценяването. Като всички влизат през 5 минути, излизат след 5 минути, през 5 минути, т.е. за да се задържи с еднакво време, всички влизат, за да може да запише първия 5 минути в кабинката, след това да дойде времето на втория и да няма да каже първия, последния имаше половин час повече, защото нали, 5 човека преди него минаха по 5 минути. И те записват това, дето са си написали на листа в тия... Да, и почват да си мислят, почват да си... Всеки, никой не пречи на други, имаш си слушалки, може да си ги свалиш, може да отидеш до туалетна, може да пушиш една цигара, ако искаш, няма... Всички пиштови са разрешени, Google ползвай, каквото искаш ползвай. Да. Въпросът е, че темите ги подбирахме така, че да не може MC-то да извади пиштови, които има в главата си. Тоест, темата е възможно, невъзможно да бъде рап песен написана на тази тема. Тоест, предизвикателство е това, Еми, не,
Сега има достатъчно, ако се замислиш, има достатъчно интересни теми, дето няма се да напише по принцип песен на нея. Да. Така че... И беше един интересен формат, в който всички се забавлявахме. Неделя го правих обикновено, всички се забавляваха. Там аз се грижих и долу от един ресторант да има кетеринг. И тук мога да ти разкажа смешна история, защото първи епизод се погрижих достатъчно добре да се хапнат. И след това заораха. Наядоха се и от следващия път две фили и две кюфтета само за подкрепка. Да, и да, продължаваме, защото иначе тело и мързе. Беше ми на гости Ивайло Вълчев. Той знаеш какво вика? Най-добрият приятел вика на автора е глада. Той помага много. Много е прав, защото аз най-истинските си текстове съм ги написал, когато съм бил най-гладен. Така ли смяташ? Да, не ти казвам физически гладен, а когато съм бил най-скъсан, най-малко пари съм имал, кола не съм имал, тогава са ми били най-истинските текстове. След това не, че не са истински, но когато вече, не знаеш, влезе кръвта в устата на един вълк и тогава е много трудно да се абстрахираш от това как да напишеш следващата песен така, че да не събере най-много лайкове, да не бъде комерциална заради самия комерциализъм. Много е сложно да се абстрахираш от това нещо. Аз се опитвам да се абстрахирам. Може би в началото съм имал някакви такива... Нали, в началото, след като вече станах комерциален, да имам такива моменти, но отдавна съм се отърсил тази мисъл и знам, че трябва да си честен с публиката. Публиката е като жената и като сянката. Гониш ли, бяга от тебе? Да. Бягаш ли ти от нея, тя те гони. А имаш ли, братле, като сега каза за тия моменти, имаш ли песен, която от тия моменти сега си я пускаш и слушаш, викаш, бах ти, как съм го написал, това е много. Виж, аз ако пускам нещо да гледам повече с кефа на последните клипове, които ги правихме с Рик, иначе ти знаеш процеса за на аудиото, че преди да излезе парчето до хората, ти си го слушал 500 пъти сигурно. И направо ти се драйва от това аудио, така че да си пусна някакво аудио мое, трябва да съм доста ненормален. Нека да почне да си слушам мен си. Да. Не, може би след време ще пускам там на внуци на такова, ще си припомням по този начин времената, сега не ме гонат, не ме тресат такива пориви да си слушам сам парчата. Абе, брат ми, ти като ти в Плевен, като си бил и като започваш, да кажем, така, да имаш афинитет към рапа, защото ти, доколкото знам, ти си ми казал, че метала си ти е бил, на тебе е страст. Ами то тогава 84-5-та, примерно, когато вече така музикално почва да се ориентира един тинейджър, то нямаше, или ако имал някакъв хип-хоп в световен мащаб, то е много трудно да достигне до България. Аз първите си опити имам като ученик, може би 93-та година, там имах някакъв текст първия, той звучеше по-скоро като реклама на някакво застрахователно дружество. Ако вървиш по улицата и паднеш и си щупиш крака, не знам си какво, защото някакви такива глупости. Но след това вече като дойдох тук студент 94-та, 95-та година започнаха първите пориви, такива по-скоро даже музикални, защото аз винаги съм бил с отношение към музиката. Шести клас съм свирил в духовата музика на моето училище. Да, това никога не съм го казал, но съм свирил на аутхорн една година. Най-големият ми проблем беше да тръгнем на манифестация с училището и да марширувам и да свира. Това ми бягаше постоянно. Да. Иначе, как честно, иначе, беше голяма забава, като се съберем там в една класна стая. Шести клас, още първото началното училище, където учих. Имаше там един ентусиаст учител, не му помня името, за съжаление. Той ни събра така ентусиасти, той с по-големите джуки на тромбона, той се спава тук най-тънките джуки на тромпетиста и така. И до ден днес, между другото, ги помня нотите Доре Ми Фасола. Как да. И си... Да. Дори помня партията на тромбона на Край Босфора. Пам-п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 ам
паля по това. Да, след между това си го пих една китара. Между другото, парите от баба дет събрах 94-та година. Влязох в Рума в плен и си купих една китара акустична. Но преди това баща ми завършил електроника в Русе Техникум, понеже много скъпи бяха тези неща, да, ми направи синтезатор. Направи ли ти си? Направи ми, ако знаеш, има едни детски, детски учителски свирки по музика, да, те са октава и половина, да, взе клавиатурата на една такава свирка, да, и ми направи синтезатор, който, който си свирих, да, електрически, който това нещо беше много скъпо да си го купиш, но той ровиш там по някакви списания, някакви схеми и така ми запази мерака към музиката.
Сега аз съм музикално необразован, нали? Ноти да. Мога да чета, но не мога да ги чета в, със скоростта, с която да свириш прима виста или времена там такива неща, трябва да мисля много, но като цяло имам отношение към музиката, знам акордите, мога да свира на китара, на пиано също, дрънкам някакви неща, така че след това това ми помогна да си правя само аранжиментите на песните. Е, добре, да ми са като текат. Айде, това много често ми се случва, ще ти го каня теб. Няма лошо да си самоук, стига да имаш желание. Пак стигаме до желанието, то е основното нещо. Това ли е дето кажеш и на всички, които искат такова? Да. Желание. Значи, човек с желание и без с малко талант успява много повече от човек с много талант и без желание. Какво ще го бутат? Айде бе, молеца, айде бе, ти си много талантлив, направи нещо. Даже това, че на някой им се получава е така, това е лоша услуга. Mm-hmm. Защото той знае, че това му се получава така и не прави нищо по темата. А има хора, които плащат курсове, ходят години на... само и само, защото мечтата може да се реализира една десета от това, което други има потенциал. Точно така, да. Затова мерака е винаги в основата. Те са оказали, 99% труд, 1% талант. Да, аз това съм го... Знаеш, не помня на кой беше. Му казах, викам, а бе, ти виждал ли си, викам, неуспешен талант? Той каза, да. Викам, а неуспешен бачкатор, виждал ли си? Това, което бачка, има желанието в основата на всичко и най-вече мечтите. Човек трябва постоянно да мечтае. Аз като студент съм си мечтал да стана рапър, пиших в една тетрадка, някакви приятели ми се хилеха, подиграваха ми се. Даже си я паза тази тетрадка. Ей да, как не, тя си поредния, дето си мечтаеш да станеш такъв. Имах само едно гадже тогава, което ми вярваше. Само едно? Не, едно гадже, което ми вярваше. Да. Параскева се казваше и тя ми викаше. Ни му обръщи, не, пиши си там, що не си тръгнал да си пишеш. Так, като студент. И ти, Копале, завърши 94-та, да, края на 90-те. Гимназията 94-та, влизам студент тук и, да. И вече 95-та, 6-та, 7-та започнах да вече покрай партията в Домино, там започнаха в прословутите вторник вечер и черни партията с, да, фристайли в 2 часа. И така. Даже Станчо, ако трябва да съм честен, не можеше да ме понася. Защото аз бях от входа на Домино, влизам и отивам при него, пусни ми Дре, пусни ми Тупак, пусни ми Snoop Dogg и той само като ме видиш, си разменяше с Тони Джи местата и му оставяше Тони Джи да ме поемеш. Аз бях много досаден. Обаче нещата се промениха, когато Камората, между другото, ме заведе. Камората. Да, Тодор ме заведе при един приятел от Варна негов, Пропаганджа Рекърдс на Патриарха, да, Чупи. И аз при него записах две парчета. Пропаганджа, хип-хоп и Направи ме. Те, да, са записани в Снайпер. Аре! Не. Направи ме и Пропаганджа. Аз имах много парчета, които бяха... Имах много парчета, които бяха просто като дема. В студентски град, моят съквартирант имаше компютър, което за времето си беше 386, после 486 процесор. И дори звуковата карта беше много голяма екстра. И аз бях взел от едни видинчани четвъртокурсници. Една схема, по определен начин се връзват резистори и кондензатори и вадиш звук от принтерския порт на компютъра. Програмата Fast Tracker... Карта ли, братле? Казвам ти, стига, програмата Fast Tracker бях извадил през принтерския порт и така на касетфона си извадих звук от компютъра и почнах да си музицирам, да, първите неща. Станчо, когато му пуснах двете дема на Пропаганджа, хип-хоп и на Направи, каза, искаш ли да записваме ти албум. И тогава си промени отношението към мен. А той беше ли направил тогава вече, освен студио, не, лейбъл? Ай, това е въпрос. Не, лейбъл може би вече имаше някаква идея, но студиото това нагоре, да, беше или е било, понеже аз не съм се качал тогава, е било някаква репетиционна, където са събирали там Мъглата, Лицето, не знам кои стари хип-хоп имена и фактически аз в Снайпер го завари горе тавана вече, когато се правише ремонт, за да се придобие вида, в който Мати го познава, да, и аз съм носил колоните нагоре с Станчо да го оборудваме това студио. Кажи ми, братле, тогава за годините 2000-те. Те са ми много любопитни, защото тогава беше такъв огромен бум, не само на хип-хопа, на поп-музиката, на българската, всичко, на българската музика. Тогава имаше телевизия ММ и тя много помагаше за това нещо. Наистина. Даже аз 2000-та година получих награда на публиката на ММ,
което за мен беше много по-голяма награда от това рапър на годината, но там беше абониран Миша Шамара, защото Роро, Бог да го прости, малко или много, лансираше техния лейбъл, след това по-късно стана и пиар на Backbone Records, в същото време програмен на MM, нали? Малко конфликт на интереси, но няма значение, това са така са били годините. В интерес на истината ми дадоха награда на публиката MM, въпреки че бях втори. Първи... Къде си бил втори? Ами в гласуването на зрителите. Първи бяха Каризма. Да. Аз бях втори, но разликата между мене и третия беше толкова огромна. Тоест първите двама толкова много големи гласове много бяха събрали, че те решиха да ми дадат и на мене едно мече, награда на публиката, което... в което после си крих парите. Между другото, като казваш, Каризма по това време са БМК, ако не бъркам, а ти си в Снайпера. Да, и ние разпространяваше Орфей Мюзик. Иначе Каризма дойдоха един ден в студиото. И... Горе в Снайпера? Да. Аз тогава се запознах с тях като Миро и Гали, аз не знаех, че са Каризма. И... Пистия. Не, това е преди наградите. Това е преди наградите, защото всъщност те дойдоха и казаха, имаме една млада певица, имаме едно яко парче, дет сме написали, искаме да чуеш демото и всъщност така се роди парчето с Сантра. Парчето с Сантра после. Парчето с Сантра, е... не ме обичаш вече, да. Е дело на Каризма. И ми това бяха, нали, тя пее там нещата, даже демото беше изпято от Миро и от Галя и не, там, къде трябваше да влезе, аз имаше само тук влиза с пенс и остали дупка. Тук влиза с пенс? Да. Другото това парче, колко леви до днес, Мати го пуска на наши партита. Еми, мене може това само да ме радва, Валери Милев също се погрижи да направи доста добър клип. На Сантра баща и тогава... Сега не знам как е ситуацията, но тогава имаше доста добри финансови възможности, така че нямаше компромиси. И така, наистина, аз даже това е парче снимам 2002, извинявай, защото аз бях в казармата и излязох от казармата, за да отида на снимките на клипа. Къде си бил казарма? В Плевен, къде? И Вучи ми беше там. Абе, виж сега, в казармата, ако трябва ти говоря за казармата, понеже школата е 2000 човека, пък там по край военното окръжие в Плевен, нали, града е малък. Не, и всеки отива и там търси някаква връзка, някакъв контакт с нали, нашето момче, дай тук да полека служба. Такова, службата си е служба, няма къде... Какво да правя? Да го сложа на хотел до казармата. Не става. И имаше 6 батальона по 300 човека. И ние в 6-ти батальон бяхме батальона на прайбаните връзкари. Тоест... Тоест, всички, които са от Плевен, ги слагат в един батальон, нали? Все пак, за да няма непознати, да няма някакви... Така по... тегави ситуации и всъщност за нас службата не беше по-различна, просто бяхме всички от Плевен, това събрани. Да. Абе, затова ми кажи, за тия песни. В този момент тия парчета влиза в телевизията, копане, ти ставаш мега разпознаваем по това време, ти си обаче изконно underground. Как се чувстват феновете? Ами няма такова, какво значи изконно underground? Говоря за приемането на феновете на тебе, не ти какъв си и ти как се чувстваш. Феновете ти... Ама виж се, аз винаги съм твърдял, че underground-а е комерс. Разкажи го, да, хубаво. Значи underground-а е комерс. Това е като комерса, само че със същия знак отдолу под земята отрицателен. А тия дето викат, аз съм underground-а е гаражен рапър, те са на нулата. Ето това трябва да го разкажа. Виж, те са на нулата. Комерса е така, underground-а е така. Underground-а също е комерциален стил. Underground-а си... Това, че не те въртат по телевизията заради това, че си нецензурен или някакви други причини, да. Аз си слушан от хората, това не значи, че не си комерциален. Това е много хубаво казано. Мога да ти кажа, че 2001, 2002, 2003 година съм имал по 3 участия на вечер. Значи правя детска дискотека от 6 часа, отивам в 10 часа някъде друга да и гледам на 100 км в 12.30 един ден. И такива моменти съм имал. Имал съм турнета, примерно с... въпросното страхотен ден, дето Рафи скоро го направи. В София Лента. Всички тези артисти, тази песен се роди всъщност, защото бяхме ходили на 7-8 дати, всичките тези артисти, продуцентска къща Едита тогава организира турне. И датите бяха от 8 часа вечерта на площада на града, вход свободен, сцена огромна. Да.
И аз сега си викам, добре, аз ще пеем в 8 часа и в 10 часа какво ще ходя се напием. За мен това е абсолютно загуба на време. 100 км радиус, едно участие задължително вечерта някъде. Да. Даже Ирина Флори ме базих, ще викше, брат, ти, понеже имаме там една родствена връзка, няма значение. Брачет, вземаме с тега на участие. И да, се забавлява. Значи, казваш, че underground и комерса... Underground е комерциален стил. Тези, които казват, още веднъж ще го кажа, които казват, че са underground, всъщност са прохождащи, гаражни, както искаш ги наречи, без да искам да ги обида, те са за сега на нулата. Те не са underground. Underground не значи никому неизвестен. Ето това е много важно. Underground си е известен, но си известен не по комерциалните медии, а си известен сред хората. Сред underground? Си известен сред underground? Не, то пак публиката е най-съща. Публиката пак е най-съща. Въпросът е, че медиите, знаеш сега, силата на медиите налагат куцу-кюрабуса, като няма значение. Повтарят едно парче, 100 пъти го пускат по радиото и аз почвам да силата на никъм. Да, така е. Влиза ми някаква глупост в главата, не мога да се отърсва от нея. И мен дразна така. Аз хем мога спокойно, че аз съм един от тия, дето така ги въртат до такава степен, че ако не ти харесва, вече почваш да го пееш, няма накъде. Но това е един добър спомен от София Ленд, вече не съществува София Ленд. Да, това оня ден го показвам на жена ми, точно на Рафи като беше. И викам, погледни на София Ленд. И тя така, стига бе София Ленд, що не работи? Как ти да? Даже мога ти разкажа още една друга случка, като се виждам с Алюло. Не знам дали на това турне беше, то дали не беше спорта срещу дрогата. Под някаква такава форма беше. Да. И Любо да даваме пресконференция. Във всеки град има пресконференция. Уа, бла, бла, бла. И Любо в Благоевград вика, а виж сега, наркотиците в спорта са доста по-сериозни, отколкото цивилния живот, така че... Аре, а това го казва на медиите. Ама то наистина е така. Да, така в спорта е. Са най-хай наркотиците, чакай, които дори не се засичат и се опитват спорта, да не ги засичат. Колко спорта си тренирал? Я кажи, че хората май не знаят, брат. Нищо не съм тренирал сериозно. Фен съм на баскетбола си. Като цяло. Тренирал си бойни изкуства? Бойни изкуства съм тренирал 9 месеца, 9-ти клас. От това нещо не научих, макар че защитих там първо ниво, от това нещо не научих бойното изкуство, но научих организма ми да хвърля по две фанелки на тренировка, яко потене. Но наистина се започваше с много сериозни серии лици, опори, клякания, коремни преси и се завършваше. Правеха се на пръсти, на юмруци, на палци, който може... Да. Беше... А спортове такива с топка? Баскетбол било, футбол баскетбол било? Баскетбол ми е любимия. До 6-ти клас, като всички прохождащи тинейджери, исках да ставам футболист и аз, нали, всички бяхме ритни топковци. Даже повечето ми приятели там от тайфата искаха спортно училище с футбол и аз искам спортно училище с футбол, баща ми вика, слушай, ти ако си добър като футболист, винаги ще... Дали е спортно или не? Да, винаги ще станеш и съответно, понеже ми вървеше математиката, записах математическата. Кой си мрази детето, го праща на гето. То, как е в Плевен? Мегия. Враца Пемия е природа математическа. Е, вие сте... Не, там има и природа много. Между другото си много добър на футбол, ние смирители с тебе. Въобще не съм добър на баскетбол, смея да кажа, че съм доста по-добър. Футбола съм... Е, така? Това, което, ритахме, аз съм го правил единствено само заради благотворителната кауза, която ми събираше Лео. Иначе наистина не смятам себе си за... някакъв талант във футбол. Спомниш ли ми път на стадиона? Ритаме. Но факт е, че има спортна злоба, факт е, че се ядосвах на Миро, че не подава. Само това. Ритаме. Голям съм играч, бате. Това не, е топката, главата на земята и... Няма да подава. Играем в Бургас, сме на стадион Лазур. Ние играем срещу един отбор на някакъв бивш футболист италиански. Там събрал той звезди и ние играем срещу Нефтохимик. И нашия отбор, румънеца, Енчев, Скандал, Спенс, Миро Пац от Биг Брадър. Ние сме Жоро Янев, да. Лео. Даже беше и, тогава беше и Предрак Пажин. Имаше и футболисти, но бехме и повече шоу. И по време... Ние си имаме и по принцип да не ги пропуснем. Имаме си футболисти. Да, имаме си футболисти, но сме все пак шоу отбор. И ритаме ние какво ритаме и по едно време гледам аз отпред Спенс, играе нападател. Аз съм хал в средата, обаче не концентриран и съм се върнал на дуспата и стои гледам Спенс оттам.
Тапунге! Не, не. И спринт. И аз гледам и се обръщам мъчи Варди. Слушам към мъчи и към е, сега си еба майката. Не, разкажи, ти сега пропускаш цялата история. Цялата история е, че ние много мъчихме и накрая поверихме с 1-0 и в следващата атака центриране пред нашата врата и румънецът ще ме извинява, обаче просто му падна на волейбол и да бе, да, бе, такава вертолката. Удари я с ръка, бе! И прави дуспър, разбираш и аз не мога да взема решение, викам, сега шоу, ама... Да, пати с лъце, да. Не беше в, Бургас. Беше в Търново, ще ти кажа защо. Чакай, бе! Беше в Търново, защото горе на хотела спахме на Арбанас и след това на сутринта ми беха написали на колата Сапунгия. Чакай, и кара по магистралата защото с... Защото румънеца вика на Лео. Лео, кажи му дали ми вика Тапунгер. Кажи му, а Лео вика, аз не знам какво е това Тапунгер. Мисля, че Сапунгер вика, викам, какво е това? Абе, ние сега ще издам две тайни от тази случка. Ние сме на стадиона и той търчи и какво правиш, бе, Тапунгер? И румънеца отива при Лео и вика, Лео, ще му кажеш ли това да спре, ми вика Сапунгер. И Лео се прави, че не знае кой. Е, аз не знае какво Сапунгер. Какво е тази Сапунгер? Спенс, моля те, какво е тази Сапунгер? Всичко се разминава, сутринта ние сме в хотела, верно е в Търново, ние сме сутринта в хотел, ставаме случай, закусваме, колата на спец, той караше и Мерцедес тогава. Д-класа ми случи, джам, батко, да искаш от джам. Не, гледам... R-класата беше тогава. R-класа, R-класа, да. И аз гледам мръсен джам и викам, Лъчо, сега сме ние, защото ние изпътваме после заедно за София, викам, сега сме ние, му пишеме на прозорец. Сапунгер на спеста, която. И си тръгваме и после. А спес кара добре, между другото, той кара добре, мъжката кара. И ние пътуваме за. Между другото са ми слизали 100 паджи. Понеже аз като малък много ходехме на Вита да се къпеме до Плевен. Да. И навръщане на отиване лесно ни взимат. Говоря ти за 6, 7, 8 годишни. Навръщане обаче ние се къпаме до последно, нямаме време да изсъхнем. И сме горе на шосето мокри и никой не иска да ни взима, разбираш? Само тия камионите от циментовия завод, защото на уния ни покачат в камиона и ни карат 3 км. И аз тогава като малък си викам, че аз като стана голям, няма да отказвам на 100 паджи. И редовно като си потом, особено ако съм сам, взимам 100 паджи и ни ги взимам долу някъде от Лозенец и вече на Ропотамо на завод. Вика, извинявай, може ли да слезем да... Ние ще си фанаме друг на стоп. Викам, добре, спокойно ще карам по-мално. Там си е майка си. Та между другото, да, тогава това Сапунгер ти го написах на аз и Лъчо на колата. Е, живи и здраве сте, аз се чувствам за хумор, нямам драма с това. Да, може би ме подканял да отида на автомивка. Но, между другото, имаме страшни истории от такива места с тебе и много забавно. От това, което винаги ме правило впечатление, между другото, това беше много ключов момент с мене и Лъчи за нашата кариера, между другото, тогава. Ние бяхме никъде. Никъде, буквално никъде се случи. Нямахме хитове, не бяхме слаби, някакви тъпи, дето изобщо не имаме представа какво да правим. Вие тогава май се бяхте разделили с продуцентите си. Румънца и Янчев. Да, ние тъкмо се бяхме разделили с Румънца и Янчев. Нямахме никаква идея какво да правим тогава. Между другото си го говорихме с Спенс и Спенс ни каза това, което му е казал баща му за футбола в интерес на истината. Сега като го каза, се сетих. Вие ако ставате, ще станете и с продуценти, и без продуценти, и ако ставате, просто ще ставате. И ми казва, вие си ставате, така че бутайте, продължавайте напред. И наистина, братле, от тогава не сме имали продуценти и просто бутахме и справихме. Виса, няма лошо да имаш продуцент, обаче при продуцента аз мога да ти дам себе си като пример. Може да ми видиш клиповете по времето на Снайпер и може да ми видиш клиповете откакто аз съм си продуцент. Тоест, да. Един продуцент винаги ще гледа да налее минимално пари в артиста и да изкара максимално от него, докато ако ти си гониш твоите неща, винаги ще бъдеш много по-взискателен, много по-отговорен, няма да ти пука какъв бюджет, ако искаш да реализираш идеята, така, ще похарчиш за това нещо. И заради това аз не виждам нищо лошо в... В това и да имаш продуцент, защото все пак един добър продуцент сега има... Знае какво да прави. Ми не, има позиции по медии, ще урежда интервюта. Да. Сега ако ти пука за това, на мен не ми пука за интервюта, отдавна съм... Преживял те. Ми да, сега да се показвам по телевизията само за да ме дават по телевизията, по-добре не, да не казваш нищо, отколкото да кажеш нищо. Добре, да, но ти си бил продуцент, нали така беше? В СССР. Еми бяхте... аз си съм вода продуцент още. В смисъл... Тогава имахте изпълнители. Не. Какви изпълнители са ние? Кои изпълнители? Криско не беше ли тогава и той? Е, Криско ми е бил диджей 3 години и снимахме му там някакви клипове. А но ти като... как го взе за диджей, бе? Всичките ти диджеи станаха звезди.
Ще ти кажа как. Значи аз имах договор с едни заведения ликьор. Mm-hmm. Те бяха три заведения в София, Варна и Пловдив. Впоследствие отвори за няколко месеца един на Пампорово също ликьор. И отделно той беше направил, наистина много амбициозен човек. Аз затова последен се разлих с него, защото той в един момент подписа договор с мене, с Дичо, с Д2, с Мария Илиева, с... Любо Киров и с 032, пловдивските момчета. Да. И съответно направи, взе там от едни спонсори, от едни алкохоли, взе пари и направи 4 тира, които се паркираха и ставаха подвижна дискотека. Във Враца бях тази дискотека. Да, и започнаха едни много участия и в един момент той реши, че ще направи нещо от сорта на Пайнера в поп-вариант. Дори беше, искам ти кажа, че беше убедил ММ. Да му дадат едни 40% от ефира, примерно, за да може той да си излъчва своя продукция, която иска. И този човек в един момент фалира. Не знам какво се случи, фалира, отказа се. Той беше много анти-чалга насочен, настроен, но в крайна сметка, като всички осъзна, че в чалгата са парите и... След това каручката, мисля, че беше него един ресторант и на Слънчебряк и в Пловдив имаше една каручка. Да. Няма значение това. Всеки си търси интереса и си го гони. Аз не го критикувам за това. Даже аз, защото наистина вярвам в него, след като стана ясно, че договорите няма да могат да бъдат изпълнени, които бяха подписани. Лайфовете, да. Всички му теглиха по една майна, но аз останах да работя с него и започнахме да работим по-добре, като скъсахме договора. И аз му казах, ето, видяли, че няма нужда, защото той вика, подпиши с мен договор, ще продавам два пъти по-скъпо. Да, викам, да. Вижте, аз съм тук на вече 10 години на този пазар. Аз ако мога се продам два пъти по-скъпо, аз ще се продам два пъти по-скъпо, няма да чакам ти да дойдеш да ме продаш два пъти по-скъпо. Идеята не е да отидеш на едно участие, а да отидеш на второ, на трето, на четвърто, на същото място. Тоест, лесно ще извадиш някой кръчмар да ти даде пари, обаче след това той няма ти се обади повече. Идеята е да му защитиш и на него интереса, за да са доволни всички от вечерта и да има повтаряемост. Поговорката, която съм измислил. Това да го слушат всички да правят. Поговорката, която съм измислил, не е важно първото. Важно е второто участие в нас. Първото е важно второто. Така. Да, мечката на Синджир ще види всеки по един път, като е за не заведеш. Кажи ми как се появява Кристиан тогава. Да, и въпросният човек купи 6 чисто нови аудита, тройки, за всеки артист да има по едно ауди. То дали е било. Назначи тур менеджери. Хора, които са като диджей. Карате, пускат и дисковете там на участие инструменталите, събира микрофоните, качваме се на колата и той ме кара сега. Да. Аз трябваше да избирам между двама. Единия беше Кристиан, другия беше някакво момче, дето толкова много се притесни, че ходихме на едно пробно участие до Пловдив и той тук на каруката мина с 120 го спряха полицаите, защото просто шавен дали ще го харесам или не. Такова и знаци не гледа, вече вика, ей, какво правиш, той върчи там по крайните и полицаите го спряха. И почивка. По метода на изключването, Криско стана тур менеджер. След, назначен за тебе, така ли си? Да, само че аз не му давах да кара, защото той караше бавно и такова. Аз си кам, аз си карам, че много се изнервам да ме возиш. И пък и в крайна сметка предпочитам волана да си е в моите ръце, за да нося отговорност за себе си. Като цяло не обичам да ме возят много. Много рядко мога да се доверя на някой, имам някои такива приятели, но да се возя избягвам. И за това работехме така две години. Две години? Три години, може би. Не, работихме, ще те излъжа, може би година, година и нещо, може сме работи така. И когато фалира въпросният човек, той се чуеш какво прави, към оставаш при мене, аз ще ти плащам. Да. Еми, той си беше научен. Да. Само, че него още тогава си го влечеше така комерциалната музичка. Искам ти кажа, че Криско знаеше, че ако чуя, защото сега те двамата с Дифол, да, обикалят с мене, обаче те нямат програма, нямат песни. И аз им бях измислил едни 20 минути от с Evergreen-и. Между другото, това на Jay-Z, I'm a hustler, baby, това им се получаваше много добре на двамата. Виж, това парче го правиха едно към едно двамата. Но той знаеше, че ако чуя рими за амфети или някакви неща на сцената, излизам и го заритвам пред хората, не ми пука, разбираш? Да, просто моя имидж няма да го разваля. И като цяло не се чувстваше много комфортно. В един момент съвсем спокойно мога да го кажа, един пиар на фолк певици започна да го ухажва. Боби Иванов се казва. Аха. Не знам дали го знаеш, той е така малко сексуалната му ориентация на другия бряг. Не го, и когато стана скандала с секса
дето там една свирка му правиха в... Дето му излезна кура в нета, това, ребята, и аз да, го това. Да, Боби го заведе в нова телевизия, чак да си говорят по сега. Ние, това мишлено ли беше? Ние измислихме стратегията, понеже той прави с едно, една певица вади тогава клип. По-много и ние извадихме стратегията, че това е секс между двамата, след това официално отрекохме, че тя има нещо общо за това, за да ни обиждаме, да. Все пак момичето, за да стане скандала там, реклама около цялото нещо. И Боби го кара в нова телевизия, вече беше в Дружба, моето студио беше на Любляна в Овче купил. Отиват, гостуват сутрешния блок, връщат се, аз му викам, сколко дихте, Криско, с такси? Викам, колко такси? 40 лева. Кой го плати таксито? Ами Боби го плати. Викам, Боби, утре като поиска нещо, няма да съм човека, да и това ще му го дам. Да, 40 кинто такси. Няма значение. Добре, сета. Да, няма значение. Колко е въпросът, че на него му хареса така позициите, които имаше. Боя. Да, аз между другото преди няколко години го срещнах, Боби, викам, какво става, какво прави това, брията? А, не, не съм, брията, беше минавал там отстрани. Между другото тогава, Демек, ще ми кажа, че това е било подготвено. Смисъл, напиши с... Спенси Криско в нета, понеже ако го питаш Талев, той ще отрече, че някога нещо има общо с мене. Искам да ти го покажа. Как ще отрече копалата? Искам да ти го покажа в студиото, той свирише точно падовете. Да ти покажа с абитуренското пръстенче и с гривничката. Аз съм по чехлички в моето студио. Ама не, това се казваше, казваше се СССР Спенси Криско. Но какво ти кажа? Това е история, да, да, която... Нито искам да си правя реклама на негов гръб, нито мога да си направя реклама, да, защото той негови имидж толкова си го е развалил, че... И добре, но той знам... Демек после ли започва да пее за наркотици? Защото той преди това пееше Дял към бяло и това. Тогава с килата, преди да работи с мене, с килата имаха некви, това беше бързо, пак, некви бързо, отношения. Да. Даже там беше го бушонирал Явор Янакиев за неква глупост. И... Некъв случай имаше, го беше ударил с редбул. Да, с един редбул в брадата. Сега да се оправят. Там Дял към бяло, не знам какви глупости бяха. Тук сме при... Его Ебърт, да, е, горе клипа. Сме при Лян в Радио Шумен. Е, това е. Е, това е клипа, за който спомен говореше сега. Това е на петте димящи гърла от албума. Иска да си направя всички инструментали на МПЦ-то, за да може на лайв да работиме с МПЦ-то. Пусни го, да е, пусни го. И, пусни го, айде, пусни го. А ти не си почул звука. Ето го, на битюрента, виж. Е, с пръстена, верно е с това пръстен. Виж сега, не мога да отреча, че съм видял таланта в него. Това не са ли чаровни години, врата? Чаровни години са, не мога да отреча, че не съм видял таланта в него, защото ако сега кажа, че той не е талантлив, значи да плюя на моята преценка. Така. Въпросът е, че... Спец по джапанките, верно. Въпросът е, че... Аз го казах пред стерилист хора, повечето хора, с които съм работил през годините, не можаха да си направят правилната ценност със система. Докато е бил с мен, примерно, ние навсякъде, където сме ходили по заведения и насам натам, винаги аз съм поел отговорността да платя каквото иде. Сега той се спряга за милионер, цепи стотинката на две, като отиде, нека да съм сигурен, че си плаща само негото. Не, че е длъжен да плаща на който иде сметките, ама... Циция, да, бива тя толкова. Така ли се става милионерка? Циция? Ако се става така, предпочитам да не съм. Е, не знам да е това, нали? Но Демек, вас ви се разделят тук пътищата, нали? Нещо такова, такова беше случая. Ами пътищата ни се разделиха, ако трябва да бъда точен, след наслагване на такива случки и дефол, и той имаше едно заспиване в такси, дето го въртяло, таксито въртяло го из цела София, он е навъртял и там 50 лева. И после идва, манига, викнах полиция, и какво ми полицията провери таксито и каза, таксито си окей, ти се самозиш. Тоби. Обаче, за разлика от Криско, Ди има топки, и дори да е сгрешил, винаги ще дойде, затова си говоря и до ден днес с него и се виждаме, защото той към манига ти беше прав, аз бях сгреших, извинявай. И знай, има очите да се извини, разбираш. Ди, да, така е. И в един момент вървеше там един кастинг на Иван Ангелов за музиканти. Ария търси талант. Искаха да му направят една телевизия, искаха да му направят, не, може би, шоукът на Слави с бенд и вървяха му. Да, и аз бях в журито с Камелия и с Филен Симеонов, класически диригент, много популярен, особено в чужбина. И... На всичкото отгоре бях се договорил с тях да им правя техническата, понеже имах техника, да им правя техническото обезпечаване на кастинга. И вместо да си взема две инженерчета от мейто, примерно, които да ме гледат в очите и да ме слушат и да изпълняват всичко,
Аз ги взех двамата парашутисти, за да изкарат и те някой лев по край цялата рата. Да, обаче те вече са звезди и там ги заговарят някакви фенки, някакви фенове. Аз им се скарам, вършете си работата. Те вече почват да го удрят на него. И в един, нали, защото сега как така пред хората ще им се карам аз, ще ги унижавам и не знам си какво. Викам, вие сте дошли тук. Да, искаш да ти пусна един смешен момент, ама ти ще направим пауза малко и ще го намеря. Ще се смееш много и ти се смееш много. Но в един момент тъкмо ми се беше родила вече дъщеря ми. Да. Имах две деца и в един момент на мен ми преля чаша и викам, момчета, имам си две деца. Не ми трябва да се грижа за още две. Айде, куфарите, изведете си микрофоните от багажника, отключих им колата, викам, взимайте си микрофоните и чао. И същия ден. Същия ден, чао. Ай, те да не живеят у нас. Да, да си изнасят багажа. Да, да, просто ми писна. В един момент всеки си има... И добре, де. А после те като продължи Кристиан, защото той тогава натисна пак една-две песни с наркотиците. Тебе не ти ли беше да се обадиш да кажеш, добре, бе, брато, не си говорим, ама защо, бе? Не, няма какво да търся диалог. За какво ми е да търся диалог? Вие засичали ли сте се от тогава? Засичали сме се, да. Няма никакви проблеми. Далеч съм. Даже два ли не спрегнаха веднъж на едно участие Светлио Монстъра беше направил в Брилянтин там едно участие и аз го нахраних на лайфа и вече идват някакви и с Криско ще те бия тази вечер, пази се. Ще скачат на бой. Викам, ай да боле се. Дай много утре прочета, че съм ял бой по вестниците. Ти като кажеш ял бой, брата, какъв беше този случай с Филип? Верно ли му удари тупаница? Нямам право да ти кажа верно. Не е верно. Значи не е верно си му удари тупаница. Между другото, той ходеше на твоите батали. Аз съм го значи не е ходил просто на моите батали. На моите батали ревеше отпред на входа. На първия батал във Варна, в Торнадо, където Димчо е жури, той е на 15 години. То и го има на кадрица. И ми е реве на входа, че не го пускам да участва на баталите. Да. И аз му казвам, виж сега. Първо, батал е 18+. Аз ще те пусна да участваш. Но след това, ако случайно спечелиш, всички други участници ще имат правото да ми кажат ти защо го допусна него, като той не отговаря на правилата. И въпреки това го допуснах, и въпреки това спечели, въпреки това никой не предяви претенции, и той се изживяваше като българския Еминем, целият му свят е сърдит. Срещам го тук в София и му казвам, ей, човек, таланта никой няма да ти го открадне. Против, след още няколко години ти ще станеш още по-добър. Да. Но завърши си училището, сега тук се мотаеш дори без лична карта. И това му се случи, може и затова ми се сърди, че му предрекох как ще го фанат полицаите и баща му е ходил да го взима от детска педагогическа на Горна Оряховица. На Горна Оряховица? Да, зафанали са го тук, завели са го в Горна Оряховица, той от Варна отишъл да си го прибере. Аз ли съм виновен, че му казах, че може да му се случи? Да. Аз да съм се обадил на полицаите да го преберат, че няма лична карта, срещнали са го на улицата. Дай документа. Да, нямам, къв си, откъде си, айде с нас и... Не знам сега защо точно от Горна Оряховица, но така знам за този случай. Само може и да на мен да са ми разкази, но аз без да търся новини имам достатъчно агенти, така да го нареча, че... Да ти кажа някой. Постоянно ми снасят информация, разбираш. Аз не я търся, тя сама идва при мен тази информация. Е, това е. Като стигнеш до един такъв етап, в който идва някаква информация, даже не ти трябва. На въпросната среща с него, аз и вървя с едно момче от Варна, което работеше за сайта тогава на Rap'n'Roll, пращаше фанелки. Пращаше през сайта, пращаше фанелки, поръчки изпълняваше. Да. Вървиме по улицата, срещаме го, те двамата, понеже са от Варна, почва да си говорят, той се прави, че мен не ме позна. И аз те си говорят, по ти си... Аз си отстрани и си гледам. И го викам, добре, извинявай, приятелю. Ти нещо от мен е лошо, видял ли си в този живот? С нещо обидих ли те, че така вече там вече дисва и не насиква? И това нещо, брат, много е дълго ти обяснявам. Ей, извинявам се. Ей, къв брат. Извинявам се много. Да. Ми станаме сучката, сучка. Какво такова? Не, аз го потупах по рамото просто. Братле, викам, пожелавам ти успех. Има един огромен въпросителен при мене за едно нещо. И това е... Преди години, това винаги съм искал да те питам, никога не съм те питал, защото не ми е било работа. Първо ние сме се познавали от съвсем скоро. Сега пак не се виждаме често, но вече се знаеме. Тогава исках да те питам, това ти казвам. Тогава исках да те питам и не съм те питал тогава.
сега ще питам. Откъде тръгна Спенс и Мишо Шамара, ама откровенно, защото аз съм чувал 200 000 версии, слушал съм по 3 диса, значи, са. Но наистина какво става? Мишо Шамара, много хора си мислят, че заради в Направиме гумения педал се е разсърдил, но истината е, че ние си говорихме много след като излезе това парче. Водихме диалог, тук в Индиго имаше хип-хоп фестивали. На хип-хоп фестивал. Много давно, братле. Цялата интрига тръгна от едно участие във Варна. Той си измисли скандала. И даже тук ще се вържим и с Килата, дето обяснява как снайпер са го били... А това ти ми го каза, добре? Снайпер са го били офертирали да стане едва ли не артист на снайпер. Но цялата работа е, че Шамара прави албума мой и се обажда един ден в студиото и казва така. Искам да дойдете да пеете на... Искам да дойдете да пеете във Варна на промоцията. Тогава имаше четвъртък вечер уникално черно парти в една дискотека Лидо, където събираха 2-3 хиляди човека, наистина огромна. Тогава си имаше хората имаха пари все още, имаха свобода, можеха, сега бюджетите стеснали, цялата държава живее на кредит. И искам да дойдете да пеете на тази промоция. Естествено, че ще бъде без пари. Ще бъдете гости, но за това, че ще дойдете, предния четвъртък ще ви уредя участие самостоятелно в същата дискотека. Лайвче, да. Лайвче, и ние казваме, окей. Но искам и в петък след лайвчето да минете през R&B кафето. Не, то долу на плажа имаше R&B Барсава. Това не го знам. То беше едно кафе с един сламен навес, 50 човек събираше, няма значение и там да направите един лайв. Викам... Прави сме благотворително участие, колкото иска, сега все пак някакви колегиални отношения ще... Добре. Даже пред това кафе Шамара ме е запознал с баща си. Той е ми Адаш Станислав, Чичо Станислав. Съм си стиснал ръката с него пред кафето на плажа. Няма значение, лятото на 2001-2002, ще излъжи 2001 може би. И по това време Шамара е скаран с валюките вече. Съответно, докато ние сме във Варна на това наше участие, той е тук в София си прави промоция на албума и DJ Станчо му пуска без пари. Купля, и това е в бума на снайпери на R&B става. Ние сме... Виж сега, към колеги първо трябва да имаш по-специално отношение и второ, винаги аз съм пял наистина много благотворителен и аз съм казал така, има участие за без пари, има участие за малко пари, има участие за много пари. Да. Който си мисли, че като му е висока цената, ще ходи само на участие за много пари, това значи много бързо да приключи курса. И отиваме във Варна с лимарата, съответно, виждаме се с валюките. Мен кума интересува, че са скарани. Да, то не е твоя работа. И даже го водиме с нас вечерта на участието, но там става интригата, че го поздравяваме от сцената, а жена му на Шамара му казва, че ние сме благодарили на валюките за това участие, което... Все едно той. Да. Което няма как да се случи. А па те са скарани. Да, те са скарани. В петък на другия ден става мега скандала, Станчо ми звъня, аз тогава даже не съм имал мобилен телефон, ходих по някакви булфони там, звънях тако на Роро, защото той вече он го облъчва и него, разбираш ли, аз да. Пак съм жертвата, аз им подавам ръка, те пак ми го забиват в гърба, уа. Както и де, въпреки скандала, петък вечерта си изпълнихме ангажимента и в R&B кафето там, бара, и се прибрахме в София. В сряда звъни в студиото нашето момче и вика, аз не мога да ви проста, вие много ме обидихте, утре не дейте да идвате на промоцията. А предната седмица, като отиваме във Варна, цяла Варна е разлепена с едни плакати, огромни надписи, Миш Шамара, малко по-малки, Спенси Слим, Хикс Тим, Майти Фет. И те са три групи са гости, разбираш ли? Да, това можете да го кажат и Хикс Тим и Майти Фет, ще ти потвърдят случая. Не дайте да идвате, много ме обидихте, няма да пеете. Сега аз го знам какъв е интригант и ако не отидем в четвъртък, ще кажа на хората, видяхте ли, аз ги им подавам ръка, те дори не ми уважиха промоцията и му вика, Мишо, няма никакъв проблем, няма да пееме, но не можеш да ме спреш да дойде. Точно така. Дигаме се с колата на другия ден, аз ли Марата и Станчо, спирам пред Лидо, Гърков колко е входа, 2 лева, те ти 6 лева, так. Влизаме вътре, айде да гледаме промоцията сега. Да, на колега. Полудя.
Защото пичовете вика, ай, какво става тази, че що не пеете? Викаме, оле, там с кучетата на сцената го питайте. И тогава идва един и ми пъха в ръката една бележка. 100 кила иска да говори с вас, без да разбере Мишо. Това става същия ден на промоцията. И тогава се видяхме с 100 кила на Лука. Това е единствено вярно от неговата история, дето обяснява, че ние сме търсили, даже да го не е 100 кила, ми може би пъфа пишеш, защото той тогава не беше 100 кила, беше Русия пъф. Да, да, да. И така, то ако трябва да бъдем честни и трябва да търсим да им направим интрига в лейбъла тогава, то ще бъде последния артист, де че искаме привлечение. Имаш тогава Бенджамин, имаш Лошите, да. И добре да вие говорихте ли все пак с пъфа тогава? Срещнахме се на Лука, какво сме си говорили, не си спомням. Не е било нещо важно за мен, да ти кажа. Да, те тогава са... Да. Шамара направи същата интрига. Колумбиеца и Мъглата бяха записали албум в Снайпер. Да, Ванко едно се появи с парите. Дадоха им там едни пари си направят едно студио. И те казаха, албума няма да го издадеме. Ние си го издадеме. Презаписаха си го. Да. И така с Колумбиеца и Мъглата в Снайпер. Това е много странно как така се появява някой вади едни кинти, брат. Виж сега, Ванко едно с мен винаги се държал като пич. Значи, Ванко, едно интригата на Шамара, която се опита да направи с мен, е, че един ден ми се обажа. Ало, Спенсле, здрасти, Ванко, едно се обажда, моля се видим да говорим. Викам, заповядай. Ба, вие сте вече, Мишо, да, си вече, да. Ванко, едно направи на едни момчета терор от Пловдив, записа им, снима клип при нас. Първо. Той се появи първо при нас и Шамара пак там починава, ей, ти луд ли си за тия пари, аз какво видео ще снимам, аз такова и го завъртя, защото ние не водим, тогава не сме водили такава политика да се мъчиме, сега той си идва клиент, си свършваме си работата, той е доволен, плаща си, нито ме вълнува, че иска да става рапър, нито мога да ме впечатли като МС. Макар че на Ванко едно съм му написал две песни, които още не са излезли до ден днес. Ето това исках да говорим, че по това време те скарани. Не, аз съм ги написал в много по-късен период, след като излезе от затвора. Видяхме се, той ми обясняваше как Шамара дори една кутия цигари за 4 години там не отвече. Макар че го давах как протестира пред, пред стените. Да. Но няма значение. Виждаме се с Ванко едно и той вика, искаме да станеш артист на R&B. Вика, колко пари? Искаш 50 хиляди долара. За прехвърляне? Да. За тия пари тогава сигурно ще си купа 4 апартамента. Даже гледах един тогава на долу на Сливница и Ботев за 14. Стига. Това изкушава студа. Значи можех да взема парите и да не стана рапър, си купа 4 апартамента. Тогава да си ги давам до ден днешен под найем и щракам с пръсти. Но аз му казах, R&B и Спенса несъвместими понятия, приятелю. И той за ден днешен за това ме уважава. Стиснахме си ръцете и се раздарихме. Но аз знаех и какво друго ще стане. В момента, в който стана аз, представи си артист на R&B, да. Мишо Шамара ще ме сложи на резервната скамейка на изчакване да издам албум някога, защото на него това му е драмата. Той иска да е винаги на върха. Даже ще се смееш, но по едно време му се въртеше в главата как да направи така, че ако искаш да правиш рап в тази държава, трябва да вземеш лицензи и той да раздава лицензите. Цялото? Кво? Министерство на рапа искава да прави, братле. Значи единственият начин в главата му глупава да спре всички таланти, които застрашават неговото царуване, е да измисли някаква форма на лиценз, за да може, ако искаш ти да правиш, те да дойдат да им издадеш лиценз като за алкохол и като за цигари. Аз съм се разписал в търговище на ОМВ-то, бензинджичето и викам, моля ми, дадеш автограф, викам, разбира се, той ми вади членска карта на R&B. И ти се разбираш отгоре? Разбира се, как няма, с най-голямо удоволствие. Хубаво, това е мега грандоманско. Да, мега грандоманско. Той винаги... Значи ти можеш да му видиш държането, когато е бил на върха как се държи, сега как се държи. И като взел от БСП никои пари по изборите и му свиха после сърмите, да, за какво замина в щата? Аз не ги избиташа. Еми, казвам ти, направи за едни много добри пари, не да прави концерти за БСП на изборите, дето Станишев участваш още, а за да прави концерти анти-Бойко. Да, викаш, на които той да ходи да подкрепя пее... никой, просто да плюе по нещо. Да. Ясно. Данката с Дифол също е бил на тия концерти и разказвал ми доста лични неща. Няма да ги споделя тук с тебе, но ще ти кажа, че само охранителите си тръгнали втората вечер. Казали са му, извинявай, много не мога да те пазим, да са събирали някакви ММЦ от тук, от там да има турнето охрана. Между другото, аз съм чул, не си спомням дали не е в личен разговор с Боби от Лошите,
Но е от един от двамата, или Жоро, или от Боби. С Боби от лошите до ден днешен перфектни отношения. Да, той е пич. Но така, съм че лейбъла няма значение. Те записват парчето и той не дава да се издава това нещо. Те записват и той не дава. Аз викам, помня, че на него май си говорих с него и му викам, брате, моли, толкова много гърмяхте три парчета. Каква е тази работа? Той как глупости имаме, албуми, вика, направени. Те бяха, вика, те бяха любимци на Ванко едно, между другото, лошите. Да. Но Мишо просто не може да преживее да има по-добри от него. Просто не може да го преживее. Това е много голям комплекс. А му се налага, защото гледай какво става. Еми, виж сега, той и сега храни килата, пък килата е негов ученик от неговата школа. На тия пенизи, дето ги прави, от кой си мисли, че се е научил. Смисъл? Да, еми, смисъл, Шамара може да е не много интелигентен, но има нюх към хората. Mm-hmm. Тоест, веднага в разговора може да те прецени. И той обича да се прави на жертва. Целият свят е срещу мене, аз давам всичко от себе си, виж ги всички, мамачка, всички, Иванко, едно, добре, бе, колко пари ти трябва да... трябва да направиш тук едно клип? Той му беше купил едно BMW и размаза го на първия месец, да му купи второ, разбираш ли? Стига, бе, брате. Ба, такви години са били диви. Еми, бяха диви години, да, бяха интересни години. Wild West, да, преди това сивото BMW, дето толкова обяснява, работил за него половин година, размаза една червена тройка купе. Добре, бе, в тия години тогава се появяват много рападживаци. Ама, много. И, но някак си оставате... Виж как добре ги характеризираш рападжи. Не, защото за мен рапари са едни, а рападжи са съвсем други. Това е като дънкини гащи. Не дънки, а дънкини гащи. Да. И тогава в този бум някак си се отличават снайпер, виж, R&B. Аз на Мишо Шамара съм го казал в очите, може и затова да ми се сърди. Аз съм му бил много голям фен от 94-та, като е. Даже имам и Хамбургер М1 имах на касетка, което групата, е 93-та година. Групата, това са Дидо Deep Zone, да? С тогава с Мишо, Хамара. С... Мишо Хамара. Мишо тогава Хамара, тогава. Да. И Хамбургер М1. 94-та година съм слушал кварталчета. После Гуми втора употреба, едно, две... И за мен е тоя човек не помръдна, ама е толкова. Значи сестра му беше в Щатите, mm-hmm. пращаше му там топ хитовете и той ги правеше на български, преди те да пристигнат в България. Се, факт, така е. Ами не, просто това е много добра формула. Щом едно парче е хит на един език, на какъвто език да го направиш, музиката явно заклаща и да. То си става хит. Особено пък и ако текстово и звуково го фанеш. Да. И... Той за мене не беше мръднал за 4-5 години, ама грам метър не беше мръднал. И аз съм казал, ти си причината да се помъча да покажа, че българския рап звучи по друг начин. Беле, същото. Аз съм ти бил фен. Това е нормално. Вече не съм ти фен. Ти си не само твой, не само ти. Нали? Аз съм искал да изразя себе си. Но ти си една от причините аз да направя този албум и да, да искам да покажа, че българския рап може да звучи не само така, като твое, да не казвам комично, нали? Защото сега има хора, които го харесват. Щом има хора, които го харесват, кой съм аз да го съда? Да. Ема, виж това колко интересно. Аз съм казал също нещо с нас. Случи, че по това време, когато бяха тия години, просто не чувахме никакъв рап по това, който ние бихме искали. Чуваме, просто седнахме и си го направихме по този начин, когато беше 2009. Най-добре, ако успееш да направиш, да намериш някаква ниша, където все още никой не се... Феноменално, че го кажеш ти сега, брате, че и ти просто по този начин си подскочил и си казал, Саше, видите, бе, може? Саше, видите, аз съм се мъчил и да ти кажа, обикалял съм в студио Хикс, съм ходил на времето, при Теслата съм записал едно парче с MC Майкъл, даже тогава. Да, това беше много забавен. Но за мен е човека, който наистина на времето беше маняка и с най-маняшката музика, с най-стойностната музика на Полчи, за мен това беше Станчо. И аз исках Станчо да ми издаде албума, защото той е човека, който наистина по това време беше с най-добрата информация и за мен беше най-големия маняк. Да. Да. Тогава... Иначе, ако трябва да отворя за MC Michael темата, тя е така смешна ситуация, в която той на сцената вика MC Michael, MC Michael, един пират си вика, който за купсула MC Michael. Ей, MC Michael!
Ем си майкал, ем не си майкал. Да, исках да ти кажа, тогава по това време... Не, го познавам остават, от 95-та година, братче, мен не искам да го обидя, но това е комична смешка. Остават копале ти, Мишо и Абсурд някак си стърчите. Да, искам ти кажа, че докато беше войната с Арам Би Снайпер, Абсурд ги нямаше много на картата. Точно така, да, нямаше ги. Да, точно за това искам да кажа, че тогава тия три неща Абсурд на мен беха като келеметата, келещите. Децата малко бяха, нали, в такава ситуация. Но усещаш ли се тогава, че те имат потенциал, брат? Аз понеже не съм бил в тия години, нека си не съм ги следил баш да си кажа, ей, ти един ден ще избухнат, аз съм бил дете. Но ти като по-голям, който тогава си бил активен и си следял и какво става? Аз като човек, който подготвяше албум, който е така доста ориентиран към тревата, да, се издразних не като им излезе преди да реализирам, аз албума излезе нон-стопа, да. Разбираш ли? Да. И тогава съм се закачал с тях, но според мен е това, закачките винаги трябва да ги има, защото закачките са в рамките на играта са. Да, така не става въпрос да ги... Особено в нашата игра, брат. Еми да. Задължително трябва да има закачки. Който не може да ги поеме тия закачки, да хо се разправя по улицата. Хо ми викаш. Еми да. Това ми е интересно тогава с вас, тримата големи са това, нали... Тримата тенори. Тримата тенори. Не, има други трима, рап тенори, OCG им викат. Та тримата, трите тогава сили, аз някак си тебе винаги съм си те приемал от Централна България, нали, не East West, тази шитня, която докараха от чужбина. Виж са, с днешна дата, но... значи тогава войната Исток-Запад я... Медиите ли го направиха журналистите, да, защото им беше много удобно по еквивалент от щатите да си правят тук материалите. Да. Но с днешна дата, като виждам как от някои години Станчо и Шемара се прегръщат. Сега ли? Да, да. С днешна дата. Аз съм склонен да приема хипотезата, че и тогава те са се разбрали. Какво? Какво? Че те са се разбрали да си правят война. А ти между чука и кланата? Еми не само аз, всички артисти на двата лейбъла. Единия говори против другия лейбъл на артистите си, другия говори против другия лейбъл на артистите си, защото има списание Ритъм от 93-та година. Да. Не 93-та. Ще те излъжа... Може би е... Не, 93-та точно така, защото това... Писание Ритъм. Да, където Мишо Шамара казва така: всичко, което съм научил в хип-хопа, съм го научил от DJ Станчо. Това съм го чувал като изречение. Да, е така. Да, той е тук в казармата в София. Тогава се играе брейк. И, да, и той се запава по тия работи. 93-та година с писание Ритъм. Защо да не ви кажат, бе, братле? За да е по-истинско. Така ще настроиш ти някакви артисти, ако им кажеш всъщност каква е целта на занятията. Така е, да. Да. Много ясно. Ма вие можехте да се избиете, бе, брат. А, бе, ще се избиеме. Избия го. Най-малкото можехте да се биете, айде не да се стреляте, но не можехте да ходите. Плюс това, това е глупаво. Плюс това най-вероятно не е много нужно да говориш, при положение, че си има така или иначе спортна злоба. Особено при рападжиите, особено. Да, брат. Его голямо спортна злоба, то е достатъчно една искра да фръхне и вече няма връщане назад. Копале, и това да го кажеш ти. Е, защо да не го кажа? Аз, нали... Не, като да ти е минало на тебе. Тогава не ми е минало. Да. Тогава не ми е минало. Защото си в играта, брат. Защото гориш. Аз не, защото съм вярвал безрезервно на Станчо. Е, вярвал че... е в минало свършено, брат. Сега не вярваш. Не, сега не вярвам. Сега не вярвам, най-малкото 2005 година, когато затвори той студиото и каза, имате един месец, кой какво ти има да си архивира и да си такова да го да си събира песните. От студиото са. Да, даже Шошо си пусна архива в нета, тогава той много му се беше разсърдил. С днешна дата предполагам, че вече не. Но аз бях тогава единствения, който го защитаваше. Значи всички го плюеха, че е затворил, че пак се обърна и 6 години пускаше в Котен клуб Чалга 24-7. Ама ти казвам ти, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Студентски, дай. Студентски Котен клуб се пуска Чалга, аз ходим да се видим с него на паркинга на Зимния дворец преди дискотека 10 часа. Така си поговорим, да обсъдим, да пушим по една цигара, да обсъдим политиката как е. И 2011 година, Негара от Фарс, Филип, ми вика, айде, елате с диджея да пеете на Back to the Unity. Молец се навих го да участва, защото аз си участвах на периодично на Back to the Unity. Той вика, молец се навих го и аз го навих. Даже от въпросто Back to the Unity има една снимка, където съм казал Хикс Тим, Хиксовете горе и цялото, кажи я на НДК, забравих, микстейп. Целият микстейп е така, да.
И... А, това по този повод ли тази снимка? Да. Аз съм я виждал само да, в това за Хикстин, поздрави за Хикстин, Хиксовете горе и всички избухнаха. Да. И диджея тогава и вика, човек, отново има хип-хоп публика, да. Такова, викам Станчо, тя винаги е имала. Ти просто ти обърна гръб за 6 години, каза, че не искаш да чуеш за хип-хоп. Верно, и това го разбирам, че налява в много проекти, налява в много албуми, налява в списания, които дароха фира и наистина най-вероятно щупи доста пари на вятъра. Но това са рисковете на продуцентството. Ти знаеш. И в крайна сметка, след 2011-та започнахме пак да се събираме в Снайпер. Това не съм го разказал, но ще ти го разкажа. Аз вече имах студио в Балкантон. 2011-та, брат, това е... Аз го чувствам наскоро. Не, слушай, вече имам студио в Балкантон. Да. Но аз започнах да ходя в Снайпер да се събираме. До един ден, в който DJ Ray Bone, тогава беше гардеробиер на Cotton Club, дошъл от студентска бригада от Штатите, Станчо го среща в Cotton Club, прави го диджей, наистина много добър професионалист, да, лоша дума няма да кажа за него, и до ден днес ще сме приятели. Тръгваме да си правим някакви работи, аз даже си бях занесъл там една електрическа китара, дрънк, той е на барабан, я бе забавляваме си, правиме си такива разтоварващи сешенчета. И тръгвам да работя нещо на компютъра и Станчо ми казва, ти на този компютър няма да работиш. Вече само Бончо работи, ти седиш тук на бюрото и на дивана и пишеш текстове. А Демек, той ще музицира, така ли? Демек как има нов начин на работа. МС-тата вече не седат на компютъра, като той мисли само време. Да. Той седи и само мисли тексти. Аз му казвам, диджей, моите уважения, но това ще ги третираш така новите артисти, които ще ти дойдат тук. Аз дет съм седял на компютъра и съм правил на всички индианци, преди те се научат да работят на компютър, съм им правил песните. Да. Няма как да го възприема. Плюс това, аз отдавна имам мое студио. И ако нещо ме сърби, мога да отида там и да се почеша. Нямам драма с това. Затова приятен ден и си тръгнах от Снайпер обиден. Това е положението. Сириш тогава се е зараждало да се събере Снайпера. Няма потенциал да се събере. Кой ще се събере? Кой ще дойде от Снайпер? Ние се събирахме просто е така и даже колкото се опитват повече да възраждат някакви идеи на тази тема, според мен си развалят имиджа, защото Снайпер в съзнанието на малките е нещо велико, така е, а само сега като виждат сегашните някакви напания, слимарата, три парчета вади и какво се случва? Дизлайковете са три пъти повече от лайковете. Самоубийство в ефир. Да, самоубийство в ефир. Ема ти, а ти само лайковете си гледал, слуша ли ги? Много ясно, че съм ги слушал. Тия бомбончета. И има нещо друго. Станчо насякъде ходи обяснява как той ми е написал парчетата на прекалено лично едно и две. Слим или ти е написал или Станчо ти ги е написал? Станчо ми ги е написал. Затова мога тук от твоя ефир да го призова, да напише на следващия артист тия песни. Ако ги е написал и на мен. Викаш, то ги може. Какъв е проблем? Ами да, да ги докаже, че ги пише такива лови парчета. Ема тата аз не знам, че той да пише текстове сега. Стига глупости, кой ще повярва на тази? Защо бе? Той е MC, бе. Той е MC. Аз че е диджей сега. Всичките ми уважения към него, нали, към ти неща са MC-та и такива. Това е малко сложно. Съвсем друга тема е това, брат. Друга тема. Какво да ти кажа? Почувствах се много обиден, защото на мене Снайпер може да ми е дал много, но не мисля, че аз съм дал малко на Снайпер. И ми звучеше доста неуважително да ми каже, седеш тук на дивана и ще пишеш като някакъв новобранец текст. Защо? Защо? Ема то нали си пише за себе си, той мога това ти е казал. Пише, не се занимавай с музика, брат, то се съсредоточи с текста. Ама аз съм отишъл там в студиото от уважение. Аз ами когато, ти си имаш студио, да? Да, аз когато той каза затварям студиото, ми беше една година ми беше много търсене. Чувствах се, айде да не ти казвам да се правим на жертва като сираче, но наистина се чудех на къде да поема, какво да направя, с кой да работя. И в един момент си казах, няма да си позволя втори продуцент да имам, за да не бъда пак разочарован, затова от тук нататък сам съм си рекър. И Ганчев като го чу, майко, като го чу и каза, знаеш, че на сам съм си рекър съкръщението СССР. Така се радва СССР. Гледай, от едното студио да подсещат за това, че всъщност името, нали, това пък е магията копля. И сам съм си рекър, се регистрирах 2008 и така. Спомням си едно интервю в Господарен ефир, жестоко между тебе и Ицо Хазарт, един блиц. Ей, тогава ги нахраних много господарите накрая. Те ми сигурно са ми се обидили. Що бе, тия всичките са от господари? Да бе, ясно, знаеш. А, никой ти не е обиден. Тоест, те се случи в рамките на шегата, но за финал имаш, какво говориш? Кажи ми, тогава казваш, любимият ти рапър, че Ицо Хазарт. В това
в това, това блиц. Виж сега, Ицо Хазарта като... Или че ти хареса като рапър, брат, може да те излъжа. Не знам сега, не това може да е било от уважение. Все пак аз знам, че блиц е с него. Аз знаю ли си, че? Е, много ясно, че знаеш. Аз съм правил блица, ама не съм знаел с кой си. Е, той, нали, той там ни базика в този блиц, доколкото си спомням там нещо за снайпер, няма вето или не знам си какво, е такъв посочва за другия. Значи той е знаел, че ти си другия. Да, знае се това нещо, знае се. Защото аз съм правил блиц, пък не съм знал. Е, добре, да казал си, че Ицо. Ицо харесва ли ти като изпълнител, брат? Харесва ми като изпълнител, не ми харесва като човек. Сега наскоро разбрах, че е имало някаква караница и това го разбрах. Е, не е караница, мене ми беше много... А Бонас ми каза. Мене ми беше много популистко това изказване, дето скача на здравния министър. При положение, че той е един от малкото, дето в тази криза работи и то не работи музикално, ами работи, защото е в формат участва. А за талант няма значение колко пари взима, няма. Въпросът е, че останалите артисти наистина имат нужда от помощ. Ти колко година ходиш ли вече на... Не, година и половина съм ходил. Не си ходил на участие. Не. Еми, и аз не съм ходил. Айде, лятото имаше 2-3 участия, иначе март месец ми беше хубав, даже в Виена беше последното участие миналата година. Да. И какво правим тогава? Какво правим? Значи то е добре... Той е добре и изкача на всички останали, които искат да са зле. Окей, има там Рут Колева, има някакви хора, дето може да те дразнат за това, че се снимат от някакви острови, в същото време плачат за пари. Да. Но той това не е ясно сега. Знаеш ли кой е завел Рут Колева на от остров? Може да е завел някакво гадже. Тя пак може да не си работи. И фанала е там пандемията, примерно по чужбина. Страдава, чудила се каза са приберени. Ситуацията е... Значи как могат да подпомагат всякакви заведения, без да питат ти оборотно заведение си, ти колко печалба си натрупал, мога да живееш. Без да ги питат ли това, бе? Еми, те дават пари на персонала, как без да ги питат? Еми да, ама самото заведение няма значение колко е оборотно, за да получиш. Виж това, това... Еми, нали, 24 там лева, ти като ги сметнеш тия 4000, аз го написах в статията, като ги сметнеш тия 4250 лева, ги сметнеш там за 5 месеца или за една година, ги разпределиш, те излизат по 12 лева на ден. А, по 12? 11,90. Ето, това какви пари, това смешни пари. Един сервитьор вземе 24, един барен вземе 24. Днеска ние вземем по 12 лева. Остави всичко друго, ами на госта да си взема едни пари от ГЕРБ 2019 и да викаш, сега те не могат да вземат държавни, нали, защото има и разлика. Тези пари, които сега се раздават, се разпределят от партията, но те са държавни. А онези, които той взе там и се направи, че не знае какво пише зад гърба му, излязъл е сигурно е така на сцената, с гръб по стълбичката и е застанал и не е видял какво пише зад него. Да. Там взе едни добри пари от партията и сега скача пак на същите тия хора. Тогава е пял на предизборно, нали така? Аз тогава са, не всички разбрах. Сме пяли по предизборно. Не, няма. Не сме. Аз съм пял, между другото, знаеш кога съм пял на предизборно? 2005-та в Симитли за царя, защото румънци Енчев не можаха да го поемат и ми ма пратиха мене. Между другото, точно този случай, с който е с Ицо Хазарта. Симитли на стадион. За ГЕРБ тогава ни се обаяха и на нас, и ние го отказахме. Казахме, няма пееме предизборно никога. Ама знаехте, че е предизборно. Защото от извъните ти не падаш от небето. Те, еми не, не защото той казва, че не е знае, че е предизборно. Иначе, знаеш, еми да, аз това казах в този коментар, който направи, че на концерти, на които бюджета за сцена, осветление и звук е 10 000 лева, се знае не само какво пише с гърбата, ами броя на минералните води и хавлите се знае. Да, така че много добре знам, защото за същото, абсолютно за същия ден, същия лайф, на същата партия ни се обаяха на нас и ние казахме предизборно. Е, това ми се стори прекалено лицемерно в ефира, сега събираш лайкове, дето хората се дразнат на... Не, че аз не се дразна на политиците и на управляващите, обаче за мен е доста арогантно и нагло хем да им взимаш парите, хем да ги плюеш, нали? Един и друг добре. Интелигентен човек, такова. А защо? Знаеш какво ми е палеопитно на мене в тази ситуация? Ти как се чувстваш, когато ти кажеш сред младите има лайна, и го кажеш в песен, и го кажа Ицо, но си ти виновен, а неговото е хит. Това замисли се. Той го казва по-завуалирано, аз го казвам по-пряко и заради това се получава така. Аз мога ти го кажа по друг начин. Значи, когато кажа, че един политик е педал, ми вика Тевла. Когато кажа, че един рапер е педал, вика ей, ти си бати хейтера, завиждаш му на кариерата. Е, така мога да ти го кажа. Да, добре, казвам. Така. А това е, просто ти кажеш истината, както звучи. На никой колега не завиждам, на никой колега не искам да съм на място. Най-малко пък на малките. На малките им пожелавам наистина да стигнат далече. Е, това ми е въпросът. Смяташ ли, че Ицо е казал истината за малките?
Или е казал неговата истина? В песента Браво, господин. И там има лицемерие. Ето, защото е същите тия, които ги базика, той се опитва да ги продава през тубата. Нали, той ги качва във Facebook. Еми да, за това става въпрос. Висша форма на лицемерие. А като го питаш, тая рима за то ли, еми не е за то, тая рима за то, еми не е за то, еми и там са се объркали и визирал съм някой друг. Поне като правиш нещо, аз затова в дисовете съм с имена, като правиш нещо, го кажи. Ниху шамура! Кажи го так. За кое, не дей да се правиш на ощипа на господица. Еми искаш да кажеш хората да им се смеят, еми викаш, еми нали са това нещото, да. Нали да не изпадаме в някакви конфликти. Ако не искаш да си конфликтен, просто пей за любов. Да, пей за любов. Така е. Така е. Да. Ето новото ми парче, се казва Време за любов. Време за любов, клипа в космоса. Да, третия вече български има... космонавт, искам да съм третия български космонавт. И вече има още една песен в космоса. Време за любов, както знаете, Спенс разпространява любов в тази песен. Македонците са отдавна са излетели в космоса. Аз затова казах, че совалката е там точно преди нас. Интересно ми е, брат, интересно ми е за мнението ти относно хазарта, защото видях там, как си е написал, една гатънка. Започнаха четирима. Да. Останаха... Първо бяха четирима, после дълго време трима, отскоро са двама, но той пее и сам. Да, що е то? Що е то? Що е то? Ицо Хазарт. Между другото всички знаят, че аз съм много голям фен на Ицо Хазарта, но аз ти личи не го познавам. Това е бати съвпадението, брат. Не само... Не знам. Не е за скандал. А, говориш за скандал. Да, за скандал. Скандал е изцяло, но... Точно това е идеята, да си е като абсурд. Да, смисъл, да, това то е изписано по но... стилистиката е същата сега. Ти да, да... Не, и да бягаш е... от това нещо, не можеш да избягаш. Никога не бягаме. Точно така. Наш, това ни е идеята. Да си проличи, че ние, корена ни е абсурд. Това ни е била идеята. Но е, да, тото така, хората и хазарта, ще кажа... никога не, от мен не, ни е, не ми е вие сте идеята. Различни поколения. Въпросът е, че... Ти искахме. Искаш какво още? Ти нямаш нищо общо с тях. Не, как искаш да... Не, искахме, просто си показваш корена, пък музиката ти е друга, но искахме да, ето това да се знае. Знаеш, че сега има деца, които не знаят за абсурд. И казват, това откъде е бе тото? И аз казвам, от една група абсурд. И те отиват слушат и казват, тото мерси от това. От странно ми е, може би след някой друга година вече, ако абсурд не продължат да правят парчета, се да. Изявяваш хазарта сам, може и децата да не знаят за абсурд, но според мен е все сега... още е абсурдно децата да не знаят за абсурд. Е, но не знаят, питат ме и аз им казвам заради абсурд. И те такива ми какво общо така, защото се занимаваш с деца. Кой се занимава с деца, бе? Ти се занимаваш, ти имаш три, ти занимаваш деца. Аз се занимавам с моите си деца. Ами аз това правя, имам едно дете и занимавам с него. Не да говориш глупости. Я кажи честно, кажи ми честно сега, ти, новите харесват ли ти и ако да, кой? Много искам да знам, брат. Не, не искам Спенс, да, с неговите не искам критерии, не искам с неговите... Не искам да квалифицирам никой. Кой харесва? Най-малкото, ако кажа за някой подрастваш или някой нещо, това най-вероятно ще му повлияе. Ако щеш на посока, ако щеш на мислене, аз не искам да влияя на никой. И моето мнение си е за мене. Какво да казвам аз, какво мисля за... Толкова се чалга, не знам даже как да я кажа думата. Чалгализирано. Да. Толкова се влязва чалгата в рапа, че ти, аз не знам Криско защо го наричат още рапър. Той отдавна е чалга певеца. Медиите, защо? Ема защо? Защо го наричат рапър? Моля ви се, медиите, спрете да го наричате рапър. Той си е чиста 100% чистокръвна чалга. Да. Отдавна не е рапър, защо го му слагате този етикет, покрай този етикет и на останалите... Уедат. Са, ясно е, че чалгата се чуеше на къде е с пука и с пука към рапа. Ами да, тя имаше ли друга алтернатива с пука в друга посока? Къде в народното ли е с пука? Не, в рока, в джаза? Не къде? Знам, не е мой проблем. Аз чалга нито слушам, нито правя, но самия факт, че и рапа така се изкриви към чалгата... Няма какво да слушам. Трапа, да. Трапа не ме вдъхновява. Знаеш ли каква, така, каква философия има? Днешната музика трябва да носи стрес. Значи хората днешно време са много стресирани. Това е много интересно. И трябва, за да си препознаят новото поколение съвременната музика, тя трябва да носи стрес. Ако им така? Пусеш някой мелодичен стар рап, той казва, ако им пускаш битълсите, бе? Това е... Да. Да, това ням, там няма стрес, и, там има да. Хармония, има мелодия, има блуз. В, музика, да. В днешния стресиран свят, музиката, за да бъде съвременна, трябва да има... Трябва да има стрес. Копале, как си го дефинирал? Това е гениално, бе. Верно е така? Не знам колко е гениално. Аз затова съм на, в планината и слушам птичките, защото на тях тона лая на 432 херца. А не на 440. По този повод,
по този повод. Сега, брат, като кажеш, нали, за Криско, за чалгите, за челгализирането на рапа, мен това ми е много интересно, искам да го говоря с теб. Ако имаш кой да го говоря, това е ти. Челгализирането на рапа. Кое е челгализиране? Кажи ми имена, ние челгализираме ли го? Ми аз и вас не ви слушам много. Това не е нужно. Ами, напротив, знам, че не слушаш, защото си ми ги казвал. Братле, и съм ти благодарен за това нещо, защото винаги си ми давал и съвет. Значи, ми се обажда, като цяло, тук, така, там, вече ме караш да си запала цигара. Запали си, братле. Като цяло, аз ако е нещо хубаво, няма да изпадна в еуфория да обяснявам, ей, това много добре се е получило. То да. По дефолт трябва нещата да се получават добре. Да. Тоест, аз мога да направя някакъв коментар, ако има нещо, което да свърши работа на градивната критика. Да. Така че от мен е убава дума, няма да чуеш. Напротив, то точно това, когато ти си ми извинявай, сме си оговорили, брат, и даже си ми казал, ей, то тук чух едно, брат, ева, много макефите, напъвайте си, работете си, така се прави. И аз съм ти казал, Спенс, тук ми мрънкат, това не е рап, е би майката, те не могат ти казват. Сега за последното със Слави Трифонов ли искаш тройка направите ли с това, момиче? Не може да се окажеш ме повече. Между другото, не говоря за него. Говоря за кое го чувстваме като челгализиране. Само Криско или тук влизат и Скандал, и Павел Ивенци, и всички. Не, тук влизат всички, които имат в музиката. Да, да, ето. Се, хем искаме така, хем искаме да подметаме дупето. Да. Ако щеш, дори и в Имам човек, има Има, да. Не, има, да. Лекичко, нали? Няма нищо да. Той там хем го гаделичка хазарта, че иска да е комерциален, хем не иска да скочи с двата крака, ами иска да върви по ръба. Това, че е такъв бита, прави ли го лошо като творчество? Не, бе, човек, може би в България има и тоя комплекс. Ето това е. За балканското, което, нали, гледаш да избягаш от него, а пък в чужбина, знаеш, то хит, който стана с... Чалга семпала стана мега хит. Джейсон Друг? Да, точно така. Еми да, за тях е било супер така... Екзотично е, да. Екзотично е. Но тук с балканското мислене и с постоянното облъчване и налагане, да. Може би аз като артист гледам да избягам грам, да няма никакъв нюанс от това нещо. Може би заради географията е това. Защото, примерно, аз да кажем, този, специално този ритъм, който кажеш ти, той кара хората да смятат, че това нещо е чалга, но да не чуват отгоре текста и да не чуват отгоре било той флоу, като пеене. Истината си е, че този ритъм е за маса. Значи, ако искаш да станеш на маса и да сложиш ястията и питиетата, си трябва такъв ритъм. Не става с рабат. Аз съм, ето сега съм направил една песен преди време, Чужди усмивки, която е изцяло на такова нещо. Това не е за маса. Изцяло върху такъв биите. Отдолу мога да кажеш, че си е чалга. Но не се чувства така. Щом сте, така си го усетил и така си се изразил. Да, просто искаш пък да се изразиш. Това пък е удобно за музиката. Бе, пееш напоследък. Не рапираш, пееш. Не, бе, къде съм пял? Пее Слави, бе. Пеят другите. Аз не. Аз мятам, че в припевите, понеже знам, че ти си фен на West Coast. Брат. Добре, вие много и така знаеш с много добре, че лъчката много отделни проекти почнахте да правите. Що така... Не, бе, не сме направили. Не сме. Само синдикално действате, такова усещането отстрани. Еми отстрани е такова. Не, снимаме си заедно, правим си заедно, правим песни, сега си подготвяме. Просто некак си в тази пауза... Какво да пускаме скандал, братле? Ти много добре знаеш сега. Нещо, да пускате скандал. Ние сме пускали. Вие направихте луди турнета, даже нали, работим с едни същи музиканти. Да, ние сме... Да, не го превръщаме в интервю. Не, няма. Но ето сега, примерно, април-май си пускаме траковете и си почваме на ново. Просто имахме нужда и то, и аз всеки има нужда в един момент да си каже малко неща и това не ни разделя като по-скоро група. По-скоро има нужда човек като една гъба да попие, за да може да изтискаш след това, защото то не може само да стискаш, то трябва и да събереш. Ти много добре знаеш, по-особено като си направиш пауза и Спенс, какво стана бе, бате, защо не правиш? Чакайте малко, не, просто. Просто, ако искаш да гледаш на това нещо като бизнес, не ти трябва да вадиш албум след албум, а ти много трябва да вадиш хит след хит. Ако е като бизнес. Да, ако мислиш, да дори и песен. Неща, ето, даже Каризма са примера за това как на времето имаха 5, 6, 7 клипа. Дори нямаше албум. Нямаха, да. Но се разцепваха от участие. Точно, защото инвестираш в... Сингъл.
Ами не, вместо да инвестираш време, енергия и пари в 10 трака, от които 2 ще станат. Да. По-добре направи тези двата с клипове и... Чисто комерциалната цел. Ако искаш да, да си кажеш, обаче 10 трака са си топ, защото ти имаш... Е, албума си е вече с друг имидж, с друго усещане, да. Така. Но албума е повече имиджов, отколкото... Колко албума ще продадеш? Това е. Не помня, скоро дойде един рапър Джани, който аз много харесвам. Между другото, аз съм го забелязал, голяма картечница. Пожелавам му да не му свърши тримите, защото с тази скорост ще ги изпука. Аз съм му казал, вика, брат, просто свали темпото, викам, казваш хубави неща, свали темпото, викам и ги кажи като хората. Фото ми се разсърди, че му го казах това нещо преди време, защото аз му казвам, виж са, хората, твоя компютър, твой процесор може да е много бърз. Да. Обаче на хората, средностатистическия слушател, процесорът е по-бавен. Ако искаш той да те разбере, просто трябва да намалиш малко. Не го приемай лично, че ти казвам. Сега през всички рапъри има състезанието. Кой е най-бързи? Те е голем рак това. Да. Ама наши, аз на такива моменти съм си мислил това. Такъв рапър, той се доказва на кой на рапърите. Какво се доказваш? На кой? Баба ми го чува, това майка ми го чува. Вика, нищо му не разбрах на това. Еми да и... А тя да. Като той казал, сигурно не е. Тук идва до егото пак нещата. Yeah. До това да се докажеш на останалите лъвчета около тебе, че ти си голям лъв. И добре бе, един път, втори път стига. Какво получи? И аз съм искал да говорим бързо, съм разбрал, че даже по-добре е да оставаш текста да диша, за да могат хората да починат. Точно това, което им кажеш, и да продължат да следят мисълта, а не да, да ги измориш. Първите 10 реда да ги измориш, той казва, да. Брат, напрегнах се, не мога да следим повече. И не само, ами той продължава втория куплет в същото темпо. Еми, той да, не мога стигна е. До втория куплет. Но това си нашите виждания, всеки си има негови виждания, брате, за нещата. Ема не, те... Истините за живота са едни са. То верно, че няма правило как се рисува картина. Е, няма да. Но най-вероятно трябва да подбереш подходящите цветове като комбинация, за да ти звучи хармонично. Е. Да, но, да. Се нещо има. Мацано дупе нещо. Стиква. Между другото, тук сега Дули ме подсеща, пуска Гуцлав и... как се кажеш това другия? Няма, тук е само Гуцлав. Чувал съм те да казваш, че абсурд са взели стила от Гуцлав. Е, от Болфайс. Е, то си е така. Това, братле, е... Да, това си е така. Аз знам парчето... Не съм парчето... го казал, да, казал го в едно интервю, но това си е така. Ако слушаш Болфейс, ще разбереш, че Слави много преди абсурд се заиграват с тези асоциации, този начин на римуване, дето едната рима, като замислиш, няма много връзка с следващата, но да. Всъщност навързани правят някаква асоциация в главата. И хазарта го е усъвършенство това. Аз не казвам, че той не е талантлив. Но Слави... Слави е много преди това, като аз съм бил в 99-та и 2000-та година съм бил в Видин на концерт с Румен Ценчев, с Болфейс и с Абсурд. Бяхме в един театъра на Видин ли беше така камерна театър, зала. Като, става да, като клуб е такова едно. Не, то си беше това концерт, е. Бяха доведени ученици с класните, с такова подстроя, беше голям цирк. Тодор Карайванов, между другото, беше организатор на това нещо. Тогава съм се запознал с Слави, с Абсурд, не си спомня дали тогава, но с Слави тогава се запознах. И още тогава ми направи впечатление, че всъщност стиловете много си приличат. И, да, не, наистина. Факт, особено и там пунтата, мисля, че даже те си заедно направо. В пунтата Ицо, с Гуцлав и с другите. И то не мога да кажеш къде са реално абсурд, къде е... И сега те много време бяха Слави. Заедно. Сега защо така малко им са влушиха отношенията, те си кажат. Но факт е, че те много време бяха заедно. Е, добре, а сега Гуцлав си с бучката си я вери. Ми да, и с мен си я вери, ние си може да си направим новия абсурд тримата. Вие сте готови. Между другото, Симов е снимал новия клип на Краси. Да, заедно с Бурнас. Парчето излезна. Аз го гледах. Да, аз между другото сега да не правим интриги, но имах предложение за фьючеринг, ма просто не можа да измисля нещо за време. Абе, между другото, това ще я да питам. Сега... Ако трябва да съм честен, не ме вдъхнови музиката. А за мен е музиката трака много не важна. Хареса, да. Не, да. Много ми е... Сега отделно излезе оригинала. И щеше да бъде... Щеха ми кажа, що пееш върху такива инструментали, дето не са... Но наистина не ме вдъхнови музиката. Много ми беше бавна, много ми беше надолу. Говорих си с Краси, говорих си с Слави. Той сега парчето, ако питаш мене... Но това не е причина да направим следващия трак. Мене ми харесва, Butch че... Butch is Pass.
Е, що па да не? Това би било мега яко. Значи аз искам да ти кажа, че за толкова години, дето ходихме на Hip Hop History Repeating Class. С абсурд. Краси, така да, ти Краси, го правиш. Не, аз и Дончо го правихме, сега вече си го прави само Дончо. Аз да. Нямам нищо общо с това и не искам и да имам. Но... Та за Краси. Да, с Краси от тримата най-ми върви приказката. С него най-мога да седна, да. С Венци също мога да си говоря хазарта. Аз съм си казал три изречения за 10 години с него. Много ми е труден за дело. Не е имал диалог. Аз никога не съм си говорил с Ицо. Еми не е имал диалог, ама ние сме там една седмица всяко лято. Виж какво нещо и как човешката... Как се вика за 10 години децата ни израстаха на това турне. Ама то е верно. То е верно. А, гледам абсурд, буч, цепът пениза, буч дисва Ицо. Ицо се прави, че не е, го е диснал преди това в хлебарката. Ти си там по край буч. Буш, чувства аз, ли се... Аз като слушам хлебарката и за себе си слушам, чувам там някакви работи. Да. Може мене да магори параноята. Може. Но... Не знам, аз го казах, за мен автогол е да... Айде, хазарта не пее в това парче, но да пеят не разбирам за кого се карате, пара да барате и следващия момент да се скарат за пари. И следващия момент да се скарат за пари. За мен това е най-големият автогол. Те бяха... Еми, за какво мога да се скараш? За пари и за нищо и друго. Може... Сал, други знам. Не. Нещата опират за финанси. А, добре, да, ти ако наистина се разпознаеш некъде в трак на Ицо и разбереш, че е Ицо, мога ли да чуя дис, знаеш, за мен е дис много, на Спенс? За мен е много показателно... Как един ден си говорих с Дончо и му обяснявах как съм се натварил от това, че нали, хем ходим на турне, хем си говорим и се гледам в очите, хем следващия момент в сърцето на хлебарката пуска това албума 2018-та или да. 2019-та ли и има някакви рими за мене и на следващия ден хазарта направи пост във Фейсбук. Това парче не е нито за Спенс, нито за Буч, нито за Мишамара, нито за Гузен Негоненник. Викаш, а никой не да възрупта от вас тогава. За какво да възрупта? Да, аз няма не да търся на никога на никой сметка. Ти защо си да пял за мен? Имаш право да пееш за който искаш и аз не го приемам. Не искам да кажа, че той го казва без никой от вас да се е разпознал, да каже реално е, аз съм бил и той да каже не си ти. Той просто се презащити, как ска, презастраховал. Ема, защо? Е, не защо се презастраховаш? Това е много такова гузно негонено защото поведение. Защото мога да не иска с песнята да му сбере срамите. И кой ще му каже на хазарта? Ами, ева, приятел, помната от време тогава беше първи цилиндър на четиритактов двигател. Това ще си го разбера, да. Това ще си го разбера. Много е интересно, братле, защото да, всички знаят, че аз съм фен на Ицо и в момента ги говорим ти неща и виждам и твоята правота и него съм го викал тук, той се направи, че не съм го викал. Но... Сета, е, така стават нещата. Но това Лиса, ми е рапа опитно... е за хора, които трябва да си кажат право куме в очи. Ако нямаш, наистина не можеш да кажеш нещата в очите, а се мъчиш да се хлъзгаш, да таковаш, да, това рано или късно ще ти направи лоша услугата. Те излизат нещата, те се знаят нещата. Сега казват, не сме се скарали за пари, няма за какво друго да се скарат. Самия факт, че останаха двама, па се дигнаха парите. Да, да. Значи нещо. GGB. Значи нещо. Е, добре, като рапа е, за, като рапа е за такива. И те го правят. Сириш не е ли за тях? Абе, какво ти кажа? Кой каквото иска да прави? Аз наистина не искам да ги съда, да коментирам, да... Аз гледам себе си и заразявам себе си, като нещо ми е криво, нали ти казах, гледам да не го държа в мен да ме товари. Вада го на мънка, другите да се натоварват и защо да аз да се тормоза, да имам някакви вътрешни напрежения. Това изяжда човек отвътре. Няма да нужда. Няма нужда, защото сме културни и скромни. Това е терапия, да си мълчим. Да. Това ти е терапия. Аз между другото си правих на времето, на същото време, когато Любляна ти каза ми беше студиото, си правих смехотерапия. По един час си пуска гошката. Гошката почивка. Гошката си напускам и се хила по един час. Това е великолепно. Да, той е наистина гигант. В старите си тракове има много големи попадения. Такива да, попадения, има, да, дето той самия не знае какво има. И дето, той е фрива. Дето, да, дето рима. Аз примерно съм си мислил през годините, има ли дума, на която няма рима? Аз знам една-две. Коя знаеш? Дюнер, ябълка. Ей, дюнер. Нямам. То можеш, но няма директна. Юнер. Аз примерно съм си мислил за думата телевизор. Е, стига да.
Еми, телевизор. Коя дума, коя рима ще измислиш на телевизор? Като толкова дълга дума няма. Но еми, можеш да го разбиеш на зор. Фризър. На какво ще? На зор. Изор. Да. Телеви, изор. Не, тук става прозодия, че сменяш. Да, не става да. Така. Не, а докато, ай сега Гошо не е точно на телевизор, но той пример, имаше една парентал адвизори, дават на всички телевизори. Парентал адвизори. Да, парентал адвизори дават ни по всички телевизори. Това, ти така го... рима не мога да измисля. Никога не това няма шанс. Това е жестоко. И за мен той е гениален. И е нормален, говоря си с него, скоро си говорих по месенджера. Аз трябва да се отбавя тук да направя една видео връзка с него. Вече е станал, вече е станал. И това съм правил на парти. Вярваш ли ми, в студентски как град, в студентски град имаше една дискотека Viper Rooms. Тя е долу на ъгъла, срещу плаза. Така? Viper Rooms, 2010-та, 2011-та правихме там парти. 2010-та, даже имам снимки с Криско и Дифо, там правиха Махъсла Бейби, да ти казвам. Така, да. И става 3,5 някъде, вече има 50 човека в дискотеката. Да. Пише му на Гошо на Skype, той вика на линия се, викам, искаш да поздравиш хората. Директно с кабела пъхам в компютъра. Пъхаш го на екран? Не, да, няма екран, обръщам лаптопа на цял екран. Езе, езе! Намалява музиката, увеличавам и той почва. Йо, йо, чек е раут, мега раут, да, поздрави за всички, когато ти се обръщат. Това е гигантско. Това е гигантско. Не, Гошо. Да, импровизацията ми е любимо нещо в участието, защото стига да можеш да вържиш на момента нещо подходящо, защото така прави, така лайфа ти знаеш, поне да ти е мезета, знаеш, че аз не имам един с един. Не само. Примерно изпълнението на Прави ме щастлив нямаш едно с едно. Аз съм бил... имам там някакви заучени промени, но това наистина... Аз съм бил ако щеш, те, го приеми от това, че в годините толкова ми е писано да го изпълняваме. Тогава също, те питах. Че... Да. Тогава те питах, защо го правиш? А пък и хората се забавляват, като им вкараш някаква грешка, и то очаква да изпееш. И в един момент започва една друга песен. Ти съвсем почваш да пееш текст на друга песен там на. Който носи бяло, слуша графа тяло в тяло. Да. И постоянно има такива закачки. Копале, винаги е като ново преживяване. Това е страхотно. Между другото, ти си ходил на много лайфове, гледал си много изпълнители през годините. Има ли някой, който наистина си гледаш на лайф и кажеш, копале, той е много добър на лайф? Защото според мен това е огромна част от това да си. За беги артистите никога не съм следил лайфа за... Да, дали се справят много яко. Понеже съм подгрявал на доста такива чужди, които са идвали, от тях това съм гледал и съм учил. Как да си харесам нещо за моя лайф, така че да го направя... Да, да наистина. Това не да влияеш публиката, да контролираш и да... Не можеш само постоянно да дигаш публиката. Трябва в един момент да я свалиш, за да можеш пак да я дигнеш. Иначе то, докъде ще продължи това с дигането. Да. Тоест, 2, 3, 4 песни, след това трябва да оставиш едно парче, да поемат въздух, да си починат, да пият нещо и пак горе на конете. Да. Като каза чужди изпълнители, беше ми на гости Мария Бонева и ми разказа за тебе и за Спенс. Ми разказа за тебе и за DMX. Кажи ми твоето впечатление от DMX, брат. DMX го питах, верно ли, че имаш песен с Big Sha? Знаеш, че имаш песен? И той вика, не. Това не беше... Но неговия менеджер, който се казваше също Sha, да. Каза се, не, чу ми въпрос и вика, да, Big Sha, аз го знам, аз такова. Тоест, DMX не знам на какво е бил и в какво състояние е бил, кога го е правил този вечерин. Освен на Greenbox, че е бил. Сирич, ти ли каза на DMX, че има песен с Пиш Шамар? Аз го попитах. Знаеш ли, Big Sha, имаш парче с него и той вика, не го знам. Това бяхме на рожден ден в Кубок, помниш? На DMX и после ви в хотела. Аз имам в канала, имам едно видео с DMX в асансьора. Я го пусни. Само, че не знам дали е в този канал или по-скоро в... имам един Станислав Найров. Не, имам един DMX. Станислав Найров. Да, напиши Спенси DMX. И между другото се вози един фризьор, който прилича много на Ули Харлсон. И ето, виж, аз само чуй какво говорим. Аз само викам, копеле, не мога да повярвам, аз съм с DMX в асансьора. И он вика, с фризьорчето вика, аз па съм с Пенси DMX в асансьора. А той път лънки е, ма. Я най-го ми бъде. Мария Бонева ми се обади, че човека бил нервен и иска една цигара да изпуши. Дай. Ме, аз съм с DMX в асансьора. Ти беше, ама е. In this country, bam, bam.
А той е бъздал. Той си чу си името и започва да тягва. Таурата е той. Да, той чу, че е DMX. Фигас! Маннига, зете! Аз го намерих долу нервен на рецепцията, обикаля и... изтрещял. Копа, разбрах, че имала някаква случка горе в хотела между него и... и Дифло. Е, не, това вече не мога да ти кажа такива подробности, защото... защото или не си спомням нещо конкретно, или дори може би не съм присъствал на тази случка. Плюс това данката, като ги фане на неговия американски английски, аз не мога да разбера. Бронкс джински, ама той, не, той да говори много добре и не мога да разбереме, верно е. Но те се надушват. Това е... Та Мария ми го каза. Мария каза, аз обаих на Спенс, Спенс отиде и това беше. И си станаха през това време, докато са били в България, сте си били... Виж сега, човек, аз... сега гледам да не им досаждам, защото аз знам те как се чувстват. Ти знаеш също, да, като отидеш в някой по-малък град и като ти се залепат 10 маймуни на врата. Да, особено и... местния рападжия. Е, и сега защо трябва да се превръщат в местния рападжия за DMX? Да, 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 да. Остави прав си от човека да си диша, да си по-добре, не се завира и ти сам, ако да той иска нещо да, да пита от тебе, да. Ще... браво, виж как хубаво си се усети, братле. Аз бих се избенил. Не. Аз чех съм такъв, копале, кай са за това, кай са за това. Плюс това той наистина, доколкото знам там, идва от... скоро изляза от затвора, идва тук да направи някой лев такова, изнервен. Той просто не беше с... така с самочувство, чувстваше се, че... не е като звездата едно време. Да, не е ония DMX. Ето всички не сме ние, уния. Дето бехме едно време. Да, братле. Братле, как се приема тази промяна, бе, братле? Айде, на тебе ти се случило в хубави години. Бил си на големи години. Кой да ти кажа, ти колко си побелял, колко си устарял. Но тази промяна, но тази промяна в статуквото, как се усеща това, братле? Ти мене, си бил на други години, си бил нещо, съзнат. Мене онова нищо, никога не ми е било онова положение самоцел. Е, за, да ми липсва, за да ми липсва, да, сега това нещо. Аз съм виждал хора, които копали в момента, в който не са известни, поводяват. Ти също си го виждал. И загубват себе. Аз да ти кажа, даже много се кефа, като отиде в чужбина. Mm-hmm. Защото си тръгваме така по улиците и си, да, вече си се държа наистина освободено, докато тук, да, искам ти кажа, че 2006 година, 2006 ли беше? Не. 2012, това беше след Криско с Джордж. Отиваме в Кипър на участие. В Кипър на участие. Отиваме, да, на 2 юни ние участието. И отиваме два дена по-рано. Марто от Варна, моят приятел, че до ден днешен, той тогава живеше в Кипър, организира участието. Играта също беше. И Вайлето. И отиваме два дена по-рано и тези ще ни водят в... Ние сме в Ларнака, тези ще ни водят в Никозия на кипърско хип-хоп парти. Може би беше грък този, като пя. Никозия, да не е. Никозия, там, да, на една колописта огромна, хиляди хора. Там намерих българи човек, където искат да се снимат. Но най-голямата смешка беше как вече си тръгваме от партито. Да. 4 човека бяхме. Тръгваме си от партито и гледаме пред нас две уникални мацки. И почваме си говорим, брата, вечер не видях една хубава жена, тия двете отпред обаче стават така и тази се обръща на тик. На български. Нещо ни поряза. Майко, брат, отиваме в Лондон, имаме лайв в Лондон и шофьор ни дават жена да ни кара. Викам, добре, жена, живи, е супер. Да. Кара ни мацката и по едно време точно на такава тема си говорим и тя вика, влизам един път в метрото, вика и заставам там. И по едно време вика, чувам зад мене. Ао, тая как ще я ебем, батко. И се обръщам, вика и гледам 4 българчета и чувам. Тая как ще я ебем. Мале, тая само да ни падне. Един вика, ма еба на колата, един ма еба вика на дивана, един вика, свършава размер. Те вика, ма разпориха, там вика, докато стоя. И си викам на къл, ако може един да го направи това, да къл ден приказа и се обърнах само към тех, погледнах и им казах, ако можехте... И вика, ти пичове, потънаха, вика, само рекоха така, един всеки, извинявай. Вика, кофти ситуация. Всякъде, брат. И винаги е бебе. Значи, българи, не е бего. Спенс, изкарах си страхотно, братле. Приключихме.
аз мога да искам да те питам за много неща, но сега няма. Сега са приключили. Но... Колко ти дължи за 2 часа? ще оставиш горе на доли някакви пари. Много ти благодаря, брат, за това, че беше много искрен с мене. Беше много честен. Въпреки това не ми каза дали сме много чалга с лъчи. Аз сега знаю, защо сам го предизвикваш? Аз не те разбирам. Аре, бе, човек, как кажеш чалга сте, кючек сте? Ба, ти такива мнения ли търсиш? Събираш, колекционираш и искаш да ги предизвикваш? Провокирам те, брат. Не искам, значи, да те обида, приятели сме от много години и сега... Какво да ти кажа? Не ми е любимата ти музика. Не ми е любимата. Не, не ми се иска. Мене, ако ми се иска да съм ти го казал, разбираш. Но просто аз не съм от публиката, не съм на тия години, не съм. Плюс това моята кула, знаеш, че далече височе. Добре, бе, това, че направихме Арена Армеец, тия неща, това началото. Аз впечатляващо много. Аз няма да направя такова нещо, така че затова ви свалям шапка. Ако това концерти, ще те успокои... Концерти, не. Е, скромен. Не. Концерти. А, корект. Турне, концерти. Като концерти събрахме 300 000 души. Ако за нашата фирма. Ето ги голема фирма. Ти какво викаш? По 12 лева. Какво са на нашата фирма 12 лева? Даже не сме знаели. Да, наистина. Аз съм впечатлен от това нещо. Чува се, какви са тия деца, дето ви слушат и не мога да разбера. Къде ги поинамерихме толкова много да се знае? Е, сме да ги караме от Турция. Те сега сами ли идваха или с родители? Имахме 1200 декларации. 1200 декларации. На 16 000 не е зле. 1200 под 18 години имах. Така че супер. Божеството си е голямо. Все пак знаеш ти, клубове, такива неща някак са пълни за деца. Но е хубаво, че си го говорим и съм етапи на тази тема. Между другото, много ти благодаря за това, че ми звъниш и ме каниш да дойда на вилата, да пием пълно кафе, да се видиме. Е, ти си идвал там. Мене... Да, казах ти още веднъж. Блъснахме кюсъжницата там в един камък. Помниш? Ти такъв, давай назад, давай назад. И ние даваме назад и кюсъжницата превърте гумите и бам, право долу в един камък. Е такъв, е такъв камък. И си тръгнах без броня, между другото, тогава. Дойдехме ти на гости от Благоевград. Аз не съм го видял. Е, ти не си, но ти между другото строеше отзад нещата тогава. Още бяха в строеж, тък ми беше започнал. Те са още в строеж, не се върди. Не, ви викам да дойдете да ми помагате. Не, аз обичам сам да си ги действам нещата, защото просто така се забавлявам. Сега знаеш, работата е свързана с приказки, не с физически труд, затова в свободното време гледам да се натоварвам психически. Много ти благодаря, братле, че ми звъниш, се сещаш за това нещо, защото това за мен е такова. Ласкателство, няма да, няма никога да забравя, братле. Не, никога няма да забравя. Човек в Враца пуши съспенс отстрани до постапни много години. Пак във Враца. Пуши съспенс във Враца отстрани на младежкия дом и тоя човек го носиме в града като звезда. Все едно, че той е спенс. И години по-късно ти ми звъниш, брате, ми кажеш, ела да пиеме кафе. Не мога ти опиша каква емоция за мен е това, защото ти си огромна. Аз мога ти разкажа един случай в Панагюрище, дето пяхме вътре в театър, читалище по-скоро. И... Това ще е епична история. Напяхме се и едно момче излезе за микроника. Айде, концерта свърши, сега излизаме да мънка да пушим. Е така, трябва да закриваме концертите. Пуш пауза. Много ви благодаря, че гледахте това нещо. Абонирайте се. Ето как ви, че след много време абонирайте си и очаквайте другите гости. За мен беше изключително удоволствие. Невероятен разговор с много усмивки и много позитивизъм. Да, с ковида така са един поздрав. Благодаря ти, братле, за това, че беше много честен с мене и разказа толкова много истории. На мен желанието ми винаги да съм честен, не само с теб, защото това е начин да останеш през годините, да се задържиш на сцената. Тоест, ти трябва да си не само честен, ами и лоялен и откровен винаги, иначе рано или късно нещата се разминават. Ето, трябва да го запомнят всички. Благодаря ти, ще искам контакт на гоша от почивка за един видео разговор и ще викна да седнем двамата да си говорим с него. Лакоста Рекърдс. Лакоста Рекърдс. Дами и господа, Спенс!